Старче, ти ще тръгнеш с него, отсече Диса. Още вчера чух заповедта на моя крал, госпожо. Момчето трябва да свърши работата само. Знаел си и посмя да седиш на масата ми и да пиеш. Знаех къде трябва да отиде той. Кълна се, че не подозирах каква ще бъде участта на дъщеря ти. Диса се овладя. Няма ли поне да му дадеш меча си? Това е най-доброто острие в цялото кралство. Това ще е сбъдната мечта за мен. Тогава да не губим време. Влезте, трябва да тръгна веднага. Възпротиви се, Вали. Трябва да намеря този човек-вълк. Точно това ще направим. Увери го Диса. Доведи майка Йодис. Чака ни работа. Покана. Малвата плъзна и с малките стопанства наоколо. Любопитството събра цяла тълпа. Къщата на Диса се претъпка и тя трябваше да напъди някой да стоят отвън. Докато чакаха Йодис, стопанката взе една турба и започна да я пълни с храна. Хляб, сирене, мед в гърненце и други неща. Говореше колкото навали, толкова и на себе си. Нуждаеш се от храна, поне за част от пътя, също и от паливо за огън. Ще сложа паежини и бяла равнет за рани. Няма да ядеш меда, с него също ще мажеш раните си. Ето корени за сила в кръвта. Ето и мента, за да бъдеш на штрек. От това, показа му малко шише. Ще пиеш по малко, когато си се скрил добре и знаеш, че няма врагове наблизо. Ще ти помогне да си отспиваш в белите нощи, колкото ще да е корава постелята ти. Достатъчна е една капка. Сипеш ли пет в нечия чаша? човекът ще заспи толкова дълбоко, че цял ден не ще могат да го събудят. Може и до това да опреш, ако не ти потръгне. Ето и сама китка, за да притъпи болката, но от нея също само по една капка. Тъй какво друго? Докато тя тършуваше по лавиците, браги донесе меча. Диса взе оръжието безмълвно и го сложи до турбата. А Вали тънеше в срам. Обрече Адисла на смърт, защото мислеше само за себе си а не за нея. Това Адиса показа отворена турбичка с сушени гъби и цветя. Пият берсерките. Ще го кипнеш във вода и ще го пиеш колкото може по-горещо. Вали се канеше да възрази, че не иска да има нищо общо с магията на берсерките. Изобщо не си представяше, че преди битка ще има време и да готви, но предпочете да си мълчи и да приема всичко с благодарност. Влезе Йодис и го плесна силно по врата. Чух какво е станало. Глупак си, княже. Дано боговете се смилят на тордата, ако някога станеш техен крал. Майка Йодис беше грамогласна едра жена с ръце като свински бутове. Заболя го от плесницата. Но и с това се примири мълчаливо. Познаваше Йодис от малък и беше готов да признае, че може да го шамаросва, когато си поиска. Двете жени се спогледаха. Започваме ли? попита Йодис. Диса кимна. Двете се захванаха да шетат в средата на стаята, разпалиха огъня, преместиха кози, пилета, скамейки и столчета. Избутаха и любопитните там, където нямаше да им се пречкат. Сложиха една маса съвсем близо до огнището. Внесоха съндъче през навалицата, поставиха го върху масата. Диса разпиля косата си по раменете и веднага я събра – и я върза на три стегнати възела. Вали потръпна. Знаеше, че това е символ на възлите по въжето на обесения Один, Бога, когато бе намразил. Съседите си шепнеха, онези, които виждаха, разказваха настоящите отвън. Връзва си косата. Така става невяста на Один. Ако тя се обеси, може би Богът ще спаси момичето. Да. Онова страшилище ще иска някой непременно да увисне на въжето. Той е господар на обесените, наистина могъщ бог. Стига си браштолевил, смъртта на майка Диса не може да спаси момичето. Някои възхваляваха один едва ли не с възторг. Други, но по-тихо, не одобряваха случващото се. Победните хора с оскъдните пасища и схлупените колиби вярваха, че съдбата е в ръцете на боговете. Богатите стопани или онези, натрупали голяма плячка от набези, бяха по-склонни да твърдят, че сами направляват късмета си и не разчитат чак толкова на божествата. Йодис избута съндъчето към края на масата и Диса седна на него. Главата изтърчеше малко над тълпата, ходилата и висяха ниско на огъня. Йодис хвана ръката на Вали и го издърпа да седне от другата страна на огнището, обърнат към Диса. Той оглеждаше лицата на струпаните хора, изопнати и напрегнати в светлината от пламъците. Струваше му се, че е насред чудновата поляна в гората, а хората са надвиснали подобно на разкривени дървета, който няма работа тук да не се застоява, защото ни чака дълга нощ, троснато каза Йодис. Но никой не помръдна. Тя разбута тълпата, взе от лавица в дъното на стаята едно гърне, махна плоския каменен похлопак и изтръска в ръката си някакви трески. Хвърли ги в огъня, който се разгоря с лютив и неприятен дим. Хората около огнището, сред тях и вали, придърпаха нагоре туниките си, за да закрият устите и носовете си. Но Диса вдишваше дълбоко и нареждаше с необичайно изтънял глас. Изричам руната на бога на магията, вие руната на обесения бог. Один, който изгуби око срещу знание, один чакащ потресен до извора, после взе парче дърво и драсна с нож три пъти, но Вали не видя какъв е знакът. Тя остави парчето в скута си и доближи върха на ножа към дланта си. Вдиша дълбоко и направи същите дръскотини по кожата си, но много по-бързо. Този път Вали разпозна Ронат Ансус и се вцепени. И той умееше да дълбае руни, знаеше добре, че им приписват вълшебни свойства. Колкото и да бе молил Диса да му обясни, тя все отвръщаше, че кралете и войните правят своята магия, като изрязват руни по телата на враговете си и не е нужно да знаят повече. Кръвта капеше по дървото, тя е в издълбания знак, после хвърли парчето в огъня. Какво съм аз? Жена. Къде съм аз? При огнището. Какво съм аз? Жена. Къде съм аз? При огнището. Какво съм аз? Йодис застана до Диса и превърза ръката и, но тя като че не забелязваше. Продължи да нарежда, вторачена с празен поглед в нищото. Гласът и сякаш притъпяваше усета за време овали. Видя как Йодис пак сложи в огнището дърва и странни билки. После старата майка Сефа донесе още и от двете. Какво съм аз? Жена. Къде съм аз? При огнището. Какво съм аз? Изричаше думите отново и отново, поклащаше се леко на съндъчето, а Валия гледаше отдолу нагоре през пламъците и пушека. Понякога умът му се отплесваше и се заблуждаваше, че е млъкнала, но когато се опомнише, тя продължаваше. От кога ли седеше тук? Не можеше да пресметне, но краката му изтръпваха, а главата му натежаваше. Димът сякаш запуши и сетивата му. Налягаше го умора, а не му позволяваха да заспи. Започнеше ли да се унася, Йодис или Сефа го разтърсваха, както ръчкаха и Диса. Той се досети защо е седнала така, на съндъчето, и беше неудобно, и нямаше как да задреме. После забеляза, че в стаята е по-светло и по-студено. Някои си бяха тръгнали. Всъщност, мнозина бяха излезли от къщата. Обърна глава към входа и осъзна, че кратката нощ е отминала и вижда светлината на утрото. Селени идваха и си отиваха, приказваха и разменяха догадки как ли Диса използва знанията си и що за заклинание налага на Вали. Някои разправяха, че го правила неуязвим за оръжия, според други щяла да го превърне в птица, за да открие от високо мъжете вълци. За трети пък Диса била доволна от отиването на своята дъщеря при Один и искала да попречи на Вали. Двама се овлякоха в хвърлянето на зарове. Други взеха фигурите и дъската на Вали за кралска маса и подхванаха игра. Ритуалът ги отекчаваше, но се бояха да не пропуснат нещо, ако се разотидат. Двама младежи дори решиха да се присмеят на Диса, като повтаряха думите из глупаво изтънени гласове. Йодис ги прогони с метлата. От по-далечните стопанства дойдоха на божни жени, които също започнаха да напяват с надеждата да ги благослови Богът, когато Диса търсеше. Какво съм аз? Жена. Къде съм аз? При огнището. Какво съм аз? Напевът не спираше и за миг. Навън просветля още повече. Стана горещо, по-късно пак застудя. Влизаха още хора. Други излизаха. Йодис раздруса, вали да се съвземе, после и Диса закрепи я на съндъчето и хвърли отново билки в огъня. Какво съм аз? Не знам. Къде съм аз? В тамата. Какво съм аз? Гарван. Къде съм аз? На полето на мъртвите. Какво съм аз? Гарван. Къде съм аз? Където мога да видя? Наистина ли го казва? Питаше се Вали. Земята под него се люшкаше, все едно бе стъпил на кораб. Въздухът се сгъстяваше и лепнеше. Светлината отвън пак гаснеше. Нито вали, нито Диса бяха спали от три дена. Диса прегракна и гласът и едва се чуваше нещо се вряза в гъстата матилка на мислите му. Диса кашляше и гъргореше, после изпищя и се разтрепери силно. Йодис и Сефа притечаха и я задържаха да не падне. Тялото и се вдърви и наглед можеше да се зарее на цъндъчето. Тези игли са толкова остри в кожата ми. Вали никога не бе чувал Диса да говори така. Бавно и натъртено, много по-пискливо и с чуждо произношение руна, която взех от изтерзания бог. Треперлив глас, почти детски. Диса се отметна назад и тупна тежко на масата, съндъчето отлетя стрясък в страни. Тялото й се сгърчи, но треперенето стихна и тя се успокои. Йодиси и Сефая пуснаха и тя застана върху масата, вторачена през стаята. Стаята се вледени изведнъж, Вали усети как кожата му настръхна виждаше мразовития дъх пред устата си. Имаше нещо в майка Диса, което не и беше присъщо. Стоеше изпъчено и гордо, оглеждаше всичко наоколо като кралица. Хората се отдръпнаха, двама три махнаха неволно. Около краката и плъзна скреж. Вали не се съмняваше, че вижда магия. Позна, само че това вече нямаше нищо общо с Диса. Врагове! Кралицата на вещиците усети първата смърт. Както задрямал в летен ден човек, би могъл да долови, че облак е закрил слънцето. Настана оживление. Запалиха свещи да пронижат с пламъчетата им гробовния мрак на пещерите, прекъснаха ритуалните страдания на сестрите и спратиха момчета да намерят трупа. Алтун още пътуваше от тролската стена към дома си с невръсния вали, а Гулвейг вече бе открила първото тяло. Момичето беше в долните тунели при мокрите скали, близо до дълбокия вир, където изпълняваха посвещението във водната руна. Беше обесено с грубо направено въже, прехвърлено през издатина в камъка, строен възел на шията й. Кралицата на вещиците докосна първо студената усмивка на момичето, после въжето. Знаеше какво означават тези възли, трите стегнато препокриващи се триъгълника – Огърлицата на мъртвия властител, знака на Бог Один. Берсерка, обесения, удавения, мъдрия и безумния, комуто бе посветила живота си. Кралицата докосна белотата на шията и нейните обогатени от магията сетива попиха отзвуците от смърта на детето. Ожулванията, рече си: тя, бяха като петно от капини и тъмно вино. Прокара пръстите си през косата на момичето и вдиша. Топъл хляб въглени, сламена постеля и сухи цветя бяха миризмите на тази смърт. Момичето си бе отишло от дома. Самоубийство, уверено прецени Гулвейк. Мъртвото момиче не беше нещастно в пещерите. Доведоха е оплашена, но присъствието на кралицата. Самата тя дете на 12 и вдъхна спокойствие, а вещиците оталожиха страха и не свикна лесно с болката и мъченията на ритуалите, но издържа. Прозря предназначението им и откри как се разширяваха пределите на съзнанието и, докато разсъдъкът, и губеше опора. Тя трябваше да наследи руната на водата, да носи в себе си трептенията на този древен символ, да го поддържа и да бъде поддържана от него. Обучиха две момичета. След смъртта на старата им наставница, щяха да решат коя да съхранява руната и коя да участва в по-незначителните ритуали, да помага и да носи каквото е нужно. Сега остана само едно момиче да продължи магията. Ако и с нея се случеше нещо, руната нямаше да се проявява повече в света на материалното и силата на сестрите щеше да намалее. Гувейк откриваше още нещо в магическия отпечатък на тази смърт – тежест такава тежест усеща давещият се, докато дрехите му подгизват, тежест на завличащо надолу течение, което измуква силите от ръцете и краката на пловеца. Вещицата долавеше магическо присъствие, бликнало от руната, която момичето трябваше да научи. Това не би трябвало да се случи. Вещиците бяха губили някой от сестрите и преди, но само телесно, удавени, смазани или задушени от дим, когато ритуалът потръгне зле. От много поколения руните оставаха под тяхна власт. До този ден. Кралицата се наведе и опрявърха на езика си в бузата на момичето. Вкус на океански дълбини, налишени от светлина, празни бездни. Гулвейк долови придърпващите течения, привличането на слепешком шарещи морски твари, напора на водата отгоре. Всичко сякаш нашепваше. Ела надолу. Потопи се. Отдалечи се от светлината и се отдай на този тежък мрак. Тя потрепери. Знаеше, че ще има още смърт, както не толкова прозорливи хора знаят, че след всяка морска вълна ще има и друга. Следващите години потвърдиха правотата и. Понякога нямаше нови мъртъвци от лято до лято, друг път се случваше да умрат две момичета. Кралицата на вещиците научаваше за края им по различен начин. Смъртта на една се прояви като внезапно отърсване от прокрадващ се унес. Друга беше като безпокойство от сън, продължило и след събуждането. Трета пък донесе вкусна катран в устата, и кралицата на вещиците се отърва от гаденето, чак когато видя трупа. Гоуейк обгръщаше с ръце бледите тела, докосваше синините на шиите им, опираше пръсти в подутите устни, галеше бесилните ръце, и усещаше непоносим натиск в главата си. И си казваше, че е чула истината от Локи. Один настъпваше срещу нея, убиваше сестрите й. В едно нещо не се съмняваше. Тази пълзяща гибел е само началото. Один нямаше да се задоволи с отнемането на един-два живота, с подронването на могъществото и оценките. Той щеше да се яви в собствения си облик, с цялата си сила. Издирването му се проточи почти 16 години и това не я изненада. Ако и самият Бог още не се познаваше, просто смъртният би могъл да го различи единствено с огромно усилие. Тя успя чрез старите, надежни похвати, съзерцание, ритуал и мъки. Отначало присъствието му се изплъзваше на съзнанието и мяркаше се като проблясък на риба във водата, изчезнал почти мигновено. Седмица след седмица, месец след месец, будна или спяща, тя го проследяваше в транс, до който достигаше чрез страданието. Виждаше се да броди в пустотата на северната вечер и накрая. Толкова стряскащо, че се опомни от транса. Зърна бледосини очи да се взират в нея от заснежено поле, чуи самотен вълчи вой. Това беше той богът, мярнал се мимолетно, но тя не се нуждаеше от нищо друго сега вървеше по дирята му. Не съзираше, а едва усещаше бледата жена със съсипаното лице, която я наблюдаваше. Знаеше обаче, че някой я придружава мразия, но остава невидим. Тък му това присъствие водеше. Кралицата знаеше само, че нещо я съпътства в съзерцанието и като че знае какво би могло да изтори зло. Почувства и вълнението на незнайния спътник, когато зърна Один вещицата не се разтревожи много от това. През целия и живот край нея имаше странни същества, лица в пламъците, сенки по камъните, които сякаш се блещеха кръвожадно. На сън или наяве тя никога не беше далече от потискащите духове на мрака. Онова, което я е следваше сега, поне беше полезно. Колкото по-будно беше вниманието му, толкова повече кралицата доближаваше най-голямото зло Один. Година след очите в снега омразата на невидимия спътник я отведе при Диса и така пак стигна до Один. Малко оставаше кралицата да пренебрегне зова на Диса. Толкова увлечена беше в търсенето на врага на Бога. Настъпваше четвъртия ден от мъчението чрез висене. Плата и бе прободена от множество дебели игли, вързани с върви за каменна плоча над свлачище в непристъпна пещера близо до повърхността. Думите на Диса я докоснаха със струйка дим в студения въздух над тролската стена. Не се случваше често да я призовават селски лечителки и знахарки, защото тези жени знаеха колко е опасно да привлекат вниманието ѝ. Редките им молби я разсейваха. Но тък му, когато Голвейк реши да остане глуха за този зов, долови изострения интерес на нещото до нея. Май имаше опасност, значи го имаше и Один – Вещицата остави съзнанието си да се издигне над сивата канара, да се смеси с дима и да се понесе по него към източника му. В дома си Диса вдиша поръсения с билки пушек от огнището и с него пое в себе си съзнанието на вещицата. Разтресе се, разтрепери се, падна назад от съндъчето. После всичко се замъгли, налегна е ужасна сънливост и, е и се стори, че нейното тяло не й принадлежи. Нещо чуждо тършуваше из главата й. Гулвейк погледна през очите на лечителката и видя стаята, лицата на зяпналите я селени. Забеляза и младежа пред масата. Позна го веднага вълчия брат, съставката, святата жертва. Но тук беше и още някой. До себе си видя жена, която може би също помнеше хубавица със страшно обгорено лице. Пред нея, безтелесен и прозирен в светлината на огъня, стоеше богът, Биеше с костена палка по плосък барабан, очите му пронизваха, а на главата си имаше четириъгълна синя шапка. Барабанът беше изрисуван с руни и с всеки удар те привидно се сипеха надолу, изтръскваха се на пода и се събираха в краката му, преди да изчезнат подобно на снежинки по още топлата есенна пръст. «Господарю один!» промълви вещицата. Знаеше добре къде е попаднала, в пространството, което не е пространство, в свързващото ядро, сътворено от ритуала, където магиосници и духове от разпръснати далечни места можеха да съберат съзнанията си. Телесно и жената с обгореното лице и магиосникът може би се намираха на голямо разстояние от къщата, но присъстваха магически тук. Обезобразената жена протегна ръка и Гулвейк я хвана, все едно търсеше подкрепа. Богът ти заговори. Езикът беше странен, както и името, с което я нарече, но тя разбираше всичко. Ябме Акка, вълкът е наш. Разгадахме твоите помисли и ти няма да победиш. Още гласове замърмориха с одобрение, но не говореха хората в къщата. Предположи, че и други помагаха на Бога. Вещицата се плашеше до полуда от присъствието му, но и се стори, че това е сгоден случай. Ако той още не знаеше, че е Бог, може и да не бе овладял цялата си мощ. Значи можеше да бъде победен в магията или поне отблъснат. Тя блъвна съзнанието си като оригване към синеокия мъж в отровен облак от гнилоч, мухъл, черви и други пълзящи твари. Дори не беше истинско заклинание, само отваряне на мислите, кратко надникване към местата, където е била и видяното там, стигаше да изгори мозъка на всеки, който не е извървял сам, поне някой от тези пътеки. Но в отговор я връхлетя ритмичен, настойчив тропот, който помъти ума и, и натрапи желанието да заспи. Тя чуваше чудноват дрезгав напев, усети леден повей, зърна покрито с преспи поле и крачещи по снега създания, тънки като руни. Закопня да пристъпи в този студ. Гулвейк обаче не беше някоя знахарка с отвари и напеви, не беше селска ясновидка или дрипава пророчица. Тя беше кралицата на вещиците в тролската стена, господарката на виещите руни, родена и отгледана в магия. Не навлезе в студа и, макар че съзнанието, и се спря на ръба на провала, у нея се прояви една руна, като връх на копие, блеснал в полета си под ясно синьо небе. Тропотът избухна трескаво, разкрещяха се гласове, в устата и нахлу вкус на пепел и вкиснало мляко, надуши вонята на погребални клади. Когато се взря отново, синеокият мъж бе изчезнал. Дали го уби? Съмняваше се, но с него имаше и други, а тя знаеше, че са пострадали от удара. Стори се, че Один е слаб, далече от цялата си сила. Значи още не можеше да я нападне. Но какво бе направил? Онази избелязаното лице, която седеше до нея в пещерата на мъченията, погали ръката и Гулвейк прозря отговора в миг. Той още не беше толкова могъщ, че да посегне направо на някоя от вещиците, затова правеше каквото можеше. Срещу момичетата, подготвени да наследят руните, след тяхната смърт не би имало жени, които да продължат създаденото от вещиците. Накрая Гулвейк би останала сама. Неговата сила щеше да се трупа, а нейната да чезне. Осъзна, че е време да ускори магията. Момчето вълк беше готово. Сега трябваше да срещне святата жертва – княза. Що е магия? Ди се искаше да прати княза при човека вълк, затова призова вещицата. Кралицата пък реши, че е време да започне заклинанието, за да сътвори своя върколак, за това трябваше да срещне човека, вълк и княза. Съвпадение ли беше? Ритуалът на Диса ли стана причина за това? Или се прояви много по-могъщата магия на вещицата в дълбините на ума и която нямаше нужда да изплува към съзнанието? Или се случи чрез най-силната магия от всички съдбата? Каквато и да беше истината, Гулвейк вече желаеше същото като Диса, и така се стигна до заклинание. Голвейк се стремеше да стигне до Вали чрез Диса. Вали на сила отвори на тежалите си клепачи и видя как тялото на Диса се сгърчи отново. Тя кашляше, трепереше и ръмжеше. Скочи на пода до Вали и приклекна пред него. Приведе се напред и стисна лицето му с длани. Вали се взря в очите и се оплаши. Знаеше, че го гледа не Диса, а нещо твърде необикновено, което излъчваше студ. Лицето му се смръзваше под дланите й. Овиснала под скалата на мъченията, вещицата се опитваше да наложи заклинанието, но съзнанието на Диса не можеше да насочи магията, защото беше прекалено свързано с всекидневието. Трябваше да пренесе лечителката там, където щеше да прогони напълно разсъдъка и за да си свърши работата чрез нея. Вали се бе вторачил в очите на Диса, когато нещо замириса на изгоряло. Той разбра, че Диса е пъхнала края на полата си в огъня тихо мълком, за да не забележи никой по-дълго време. Плътът се запали, стаята се изпълни със светлина, движение и врява. Йодис издърпа Диса от огъня, други хора се нахвърлиха да гасят роклята. Диса ги отпъждаше с едната ръка, другата протягаше към вали и съскаше неразбираемо под носа си. Двама от мъжете я събориха на пода, някой лисна вода върху нея, ала погледът и не се отделяше от вали. Студ пропълзя и в ума му с усещане за влага и тъма. Та свлече се по гръб. Нещо бе проникнало в него, сякаш в гърлото му се заклещи лепкава жаба и той не можеше да я изкашля. Можеше да се отърве от гнусното усещане, само ако стане и тръгне. Колкото и да натежаваше умората, не му се спеше. Вали се изправи подгони го подобие на досадата, изпитвана, когато си затворен между стените от дълга зимна буря, само че усилена многократно. Отиде в дъното на стаята, взе меча и турбата и тръгна. Никой не излезе след него. Всички се занимаваха с диса или зяпаха как други се грижат за нея. Навън бе настъпил дългият здрач на северното лято. В, в бледото сребристо небе, голямата луна висеше до една единствена ярка звезда. Вали забеляза, че луната вече не е пълна. Имаше по-малко от месец, за да спаси Адисла. Голяма врана прехвърчаше от дърво на дърво и тялото на Вали сякаш се отзова на полета й. Изтощен до затъпяване, той сякаш се гледаше отстрани как закрачи на изток край брега на фьорда. Май само движението напред успяваше да спре пристъпите на гадене. После като че съвсем забрави, че върви на някъде. Крачеше по навик, без да се ориентира, и когато пое по пътя, отдалечаващ се от селото, не осъзнаваше какво има наоколо. Улисваше се в мисли за Адисла, за Диса и за студените очи на онази твар, която надничаше от нея. Не забелязваше къде е, докато не се събуди. Надигна се, изтръска капките от себе си и се огледа. Тревата беше смачкана. Явно бе спал на това място пак се здрачаваше. Погледна към турбата и меча, после се взря в далечината. Тъмно син планински хребет разцепваше хоризонта. Знаеше, че трябва да тръгне натам. Още му се гадеше и той реши, че няма да се мъчи с храна, просто ще върви, докато не намери своя човек вълк. Стоеше високо на единия стръмен склон в долина. На няколко крачки от него беше ръбът на отвесна канара пристъпи към ръба и надникна. Двама конници бяха спрели за нощувка под гъстите клони на Елша, вече бяха заслали одеяла и разпалваха малък огън. Единият беше хугни, вестоносецът на Аутун. Вали пак огледа планините. С кон щеше да съкрати на половина пътуването. Смътно се досещаше, че е омагиосан и се зачуди дали за това мислите му се проясниха изведнъж дали заклинанието или онзи, който го направляваше чрез заклинанието, искаше от него да си намери кон, за да продължи по-бързо. Двамата долу не го виждаха. Хрумна му просто да слезе по склона и да им заповяда да му дадат конете си. Все пак тези мъже служиха на баща му, затова трябваше да се подчинят и на своя княз. Но тък му баща му бе заповядал Вали да изпита силите си срещу мъжете вълци. Тези двамата щяха ли да му отстъпят конете си? И какво би им попречило да го убият веднага? И други можеха да претендират за трона на Алтун, разни братовчеди и чичовци. Ако двамата долу бяха на страната на претендент, защо да не го намушкат с копие и да се приберат в къщи, все едно нищо не се е случило. Опипа неволно меча си. После легна по корем и зачака те да заспят. Хората на краля. Около час след като мъжете легнаха да спят, Вали реши, че е безопасно да слезе. Тък му бе притъмняло в късия отрязък на нощта, вместила се между дългите дни на северното лято. В тъмните дълбини на небето се виждаше само тънък полумесец. Вали си представяше луната като окото на сънлив бог. Докато се затвори напълно и пак се отвори широко, Адисла ще е мъртва, ако той не успее. Задачата му не беше проста. Трябваше да открадне поне едно седло и узда, без да събуди спящите и след това да отиде при конете. Не беше трудно да ги хване, защото спрелите за отдих пътници винаги спъваха животните, като връзваха преден крак за заден. Знаеше обаче, че конят може да се възпротиви и то шумно, ако не познате, сдач се опита да го оседлае. Спусна се по склона колкото можеше по-тихо. Нямаше как да се прикрива и луната го осветяваше безмилостно, затова разчиташе двамата да спят дълбоко. Познай другия, когато ги доближи, Ори, един от войните на баща му, когато бе виждал при редките си появи в двора на Аутун. Умът му се отърсваше от умората и вдишания дим, затова се запита защо са избрали да пътуват по суша през лятото. Случваше се търговци да постъпват така, за да избегнат пиратите, правеха го и пастирите, и онези, които не можеха да си позволят да плават. Но почти всеки, който имаше избор, предпочиташе морето. Чак когато реките и езерата замръзнаха, пътуването по суша ставаше по-бързо. Човек трябваше да е луд или омагиосан, за да ходи, що може да опъне платната. Вали се прокрадна до жаравата на огъня и намери седло и узда. До този миг не се бе замислял колко метал има по тях, и дали няма да издрънчат, щом ги помръдне. Така извънтяха и изкърцаха, че заприличаха не на конски тъкъми, а на музикални инструменти. Рече си, че ако беше истински крадец, щеше да е най-лесно да убие спящите. Накрая се отдалечи предпазливо към пасящите коне. Животните бяха обучени добре и Вали успя да доближи единия як и нисък кон, който наглед би издържал дълго пътуване. Оседла го възможно най-бързо, като все се озърташе към спящите. Конят не издаде друг звук, освен кратко недоволно изпрахтяване, когато затегне ремъка на седлото. Вали се наведе да разхлаби възлите на въжето, свързало левите крака на животното. И докато се изправеше, усети ръка на рамото си. Княже, както се прокрадваш, някой ще те сбърка с човек вълк. Вали се извърна стреснато към ухиления хугни. В първия миг не знаеше какво да каже. Вестоносецът прекъсна мълчанието със смях и подвикна. Ори, дай на князва ли да си пиене. Сигурно е прежаднял след толкова ходене. Ори разпалваше огъня. Махна им и извади мях с вино. Гаденето пак присвивали, вкусът на дим от билките на Диса отново пълнеше гърлото му. Отчаяно му се искаше да тръгне веднага, но имаше нещо по-силно от естественото желание да изпълни задачата си. Трудно се сдържаше да не хукне на север. Знаеше си, че му е наложено заклинание. Нямам нужда от пиене, просто ще взема коня. Отсече вали. Отпусни си душата, княже. Имам добра новина за тебе. Твоят баща не иска да убиваш никакви мъже вълци ти каза друго в залата на двобрадия. Вярно. Но казаното в зала не винаги съвпада с случките навън. Не те разбирам. Беше заблуда. Кажи правилната дума. Лъжа. На мъжа не подобава да лъже. Главата на Вали се размътваше. Желанието да тръгне ставаше неустоимо. Носех послание, но то не беше от твоя баща. Изпрати ме кралица Ирса, твоята майка така си е, не подобаваше на мъж, защото беше от жена. Вали съсредоточи погледа си в хугни. Опитваше се да стори същото и с мислите си. И от кога майка ми се занимава с делата на баща ми? От около 4 години. Промърмори хугни и пристъпи от крак на крак, сякаш се боеше тревата да не разнесе тайната из долината. Баща ти е болен. Що за болест е неговата? Сърцето на Вали се разтоптя. Нима щеше да наследи кралство. Тогава можеше да прати тези двамата обратно при двобрадия с искане да освободи Адисла незабавно. Иначе ще види бойните кораби на ордата край бреговете си още преди следващата зима. Хугни мълчеше. Чакат ли го да умре? Вкусът на билките се засилваше в устата му, гъделът в гърлото ставаше непоносим. Не го чакат. Вали отгадна какво се крие зад пестеливите думи. Лудост ли е, пак нямаше отговор. Значи беше лудост. Вали бе чувал слухове, но ги тълкуваше като опит на хората в Рогаланд да се успокояват, че няма заплаха от към воинствения им съсед. Човек можеше да чуе подобни приказки за всеки крал. Князът се замисли и попита. И какво се иска от мен? Какво трябва да направя, за да угодя на майка си? Върни се от дома в кралския двор. Това е. Можела е просто да ме повика. Така няма да събудим подозрение у никого, обясни Хогни. Какви подозрения? Случват се неща, които нямам право да обсъждам. Нека кралицата ти ги съобщи. На половин ден път западно от тук ще ни пресрещне кораб, с който ще се прибереш. Вали кимна. Още искаше да вземе кон, но знаеше, че трябва да си послужи си с измама. Добре, ще дойда с радост. Само да поседна край вашия огън и да пие на нещо. Настани се до огъня и те му предложиха остатъците от печен заек с парче кора в хляб. Гнусните напани за повръщане го мъчеха, но той се насили да хапне и да премълчава привичното благодаря, което Диса бе набила в главата му. Благодарностите подхождат на селяните, не на князете щеше да властва някой ден над тези мъже и разбираше твърде ясно, че кралете смятат тези неща за свое право. Когато се нахраниха, другите двама взеха с пръсти по щипка сол, плюха и хвърлиха солта на земята с думите за очите на Локи. Прозвуча му странно. Помисли, че от всички богове Локи е най-интересният. Лукав бог, който надхитри останалите и до сега Вали слушаше с удоволствие приказките за неговото хитроумие. Дори му беше смешно, че Локи е убил красивия бог Балдур само защото бил досаден. Вали беше още малък, когато се размяна историята как Локи успял да остави Бълдур в подземния свят, като отказал да жалее за него. И браги го наби. Може би харесваш толкова онзи коварен гадник, че искаш да споделиш и мъките му. Окори го, браги. Вързали го на една скала за злодеянията му. Искаш ли и аз да те вържа? Тогава Диса прибравали в къщата си и го отеши. Не бива да се смееш на всичко смешно. Поне не на глас. Запита се как ли е Диса в този миг. Чак не му се вярваше, че не остана да й помогне. Надяваше се тя да се е опомнила. Струваше ли си да извърши този ритуал? Въпросът сякаш се разпадна в ума му щом почувства нуждата да се озърне на север. Трябваше да отиде там. Но първо щеше да мисли само за измамата как да подлъже тези двамата. Как ме намерихте тук? Обърна се към Ури, който се засмя. През лятото има само един път на север и рядко някой минава по него. Търговците предпочитат морето. Щом реките замръзнат зиме, можеш да проправиш стотина преки пътеки. Тогава трудно би намерил своя човек вълк. А през лятото има само един път, където да причаква хората. Пък и пътниците са мълцина. Но сега е по-добре да мислиш как да му се изплъзнеш, а не как да го издириш. Щом е толкова лесно да бъдат намерени мъжете вълци. Защо ли господарят Алтун още не го е направил? Подхвърли Вали. Хугни махна с ръка. Кралят си има други грижи. Вали си замълча. Знаеше, че през лятото мъжете вълци би трябвало да слязат от планините. Елените бяха сити и жизнени, както и останалият дивеч. Ловът без лъкове и капани беше мъчно занимание, а се говореше, че мъжете вълци си набавят храна с голи ръце. Всеизвестно беше, че са най-опасни за пътниците през лятото. Една от причините никой да не се захване сериозно с тях толкова дълго. В това хубаво време кралете пътуваха с кораби. Само бедняците, глупаците и бандитите си патеха от нападенията на онези диви същества. Гаденето го разтърси изведнъж, все едно въображаемата жаба в гърлото му беше жива и напираше да изкочи. Захвърли коста, която оглозгваше, и с голямо усилие се застави да не повърне. Влед си, господарю, разтревожи се Ори. Не ти ли хареса нашата госба? Вали се овладя. Сега ще продължим към дума, нареди той. Не си отспахме, господарю. Аз си отспах. Тръгваме веднага. Двамата не се оплакаха, станаха и сложиха тъкамите на конете. Вали пък се бореше с гаденето и ги засипваше с въпроси за земите на ордата. Вярно ли е, че баща му има питомни вълци? Търговците от изток още ли идват при ордата? Момичетата още ли са толкова хубави? Ако се вярва на малвата, господарю, ти си се захласнал по онази селенка. Вали се усмихна престорено. Насочи разговора на където искаше. Тя ми е полезна в надлъгването с двобрадия. Колкото по-равнодушен съм в очите му към неговата дъщеря, толкова по-богата ще бъде зестрата. Хитрец си ти, господарю! Прихнах огни. Разправят, че никой от северните земи не можел да те надиграе на кралска маса. Няма да ме надиграе и южняк, Изтъкна вали, защото хора като спътниците му харесваха самохвалството. Сега ми доведете коня. Хогни отстъпи коня си на принца, без да гъкне. Вали се взираше в ури, който тъкмо се мяташе на седлото. Жила в мъж без броня. Носеше само шлем и копие. Можеше ли да му избяга с непознат и вероятно ненадежден кон? Едва ли. Този кон смърди. Оплака се Вали. Дай ми твоя ори. Мъжът го изгледа косо. Господарю, от този се носи същата смрад. Искам коня, не спор. Слез от седлото. Вали се вторачи в очите на Ори, който за миг зърна в княза сянката на крал Алтун. Побърза да стъпи на земята и в същия миг князът блъсна със своя кон задницата на неговия. Животното отскочи и просна Ори по гръб. Вали грабна поводите му. Срита спети своя кон и препусна, Отвеждайки двете животни. Отдалечаваше се стремително, без да погледне през Рамо. Двамата се разкрещяха подиремо. Господарю, осъждаш ни на смърт. Не можем да се върнем без тебе. Ригир са обречени. Все едно вече са мъртви. Той не се обърна, продължаваше нагоре по долината и гаденето отслабна. Предцени, че ще им избяга. Разполагаше с два коня, имаше сили след отдиха, а щяха да го гонят пеша не до спали хора. Изкачи склона и се озова на широко било над хълмове, които се простираха към далечните планини, а точно под него имаше фьорд. Да продължи ли по билото, или да се спусне на изток? Подкара конете първо на изток, после на север. По-силно ли беше гаденето, когато поев една от посоките? Не можа да определи. Остави конете да забавят ход на билото и се върна мислено в къщата при майка Диса. Тя бе издълбала руната Ансус, в която вложи вярата си. Вали си представи руната, дори я очертава въздуха с ръка. Едната линия отвесна, другите две потъгъл. Подхвана на Пев, какъвто бе чул от Диса. Кой съм аз? Мъж. Къде съм аз? Сред хълмовете на север. Успя само да осъзнае колко е смешен и все пак нещо се случи. Конят му се препъна. Животното беше твърде запотено. Отначало, Вали допусна, че наблизо има свръхестествена сила. Нали хората казваха, че животните се плашат от тях. Но и другият кон беше плувнал в пот. Огледа се. Светлината беше някак различна. Навлизаше сред дървета. Чак тогава проумя, че е пропътувал голямо разстояние и двата коня се нуждаеха от дълга почивка. Скочи от седлото и ги поведе към най-близкия поток. Имаше достатъчно трева за паша, но самият той нямаше какво да яде. Все едно. Едва усещаше гаденето, но беше удобно съвпадение да не разполага с храна, когато без друго не можеше да хапне. Дори не помисли за огън заради преследвачите зад гърба си, затова напои конете, свали седлата и уздите им, спъна ги и зачака. Не се опита да поспи, нито да отвлече мислите си от студа, от гаденето и глада. Някакъв инстинкт, като че му подсказваше, че страданието е дар, който може да поднесе на боговете. Никога не бе откривал смисъл в приношенията, в отрупаните със злато погребални кораби, в клането на добитък и роби. Но тук, чрез умората и неудобството, се чувстваше свързан с нещо първично в себе си Телесните незгоди не бяха нищо пред чувствата му към Адисла. Знаеше, че може да понесе много по-тежки изпитания и любовта му ще го подкрепя. Сутринта потегли отново, пак си представяше руната. Виждаше как Диса я издълбава първо на дървото, после на ръката си. Виждаше кръвта да капе и отново да оформи руната. Изведнъж усети колко е сгорещен конят под него. Положението на слънцето в небето подсказваше, че е яздил дълги часове. Струваше му се странно да продължава напред толкова решително, но всъщност да не знае на къде е тръгнал. С конете пътуваше несравнимо по-бързо. Вали яздаше през високи проходи, слизаше по опасно стръмни свлачища, намираше бродове през реки и заобикаляше фьорди, но винаги се чувстваше пътник, а не водач. Май насочваше конете без да се замисля. Имаше признаци, че е избрал вярната посока. Захвърлени са сипани обувки край пътеката, понякога следи от колела на каруци и копита. Рядко се мяркаха хора, само пастири в далечината и тук там самотени къщи. Не забравеше да надува рога, когато минаваше край тях, за да не го сбъркат с разбойник, но не спираше. Само нуждите на животните го бавеха и макар, че от време на време, отоляваше жаждата си заедно с тях. Нито веднъж не се нахрани и спеше рядко. Руната на Диса сякаш пробуди нещо дълбоко в него, но жаждата, гладът и умората се съчетаваха, за да притъпят ума му. Затова нямаше нищо чудно, че не чу как го доближи човекът-вълк, князът и вълкът. Фелек дебнеше ездача дни наред, преценяваше силата му. В отдалечените от брега планини никога не се мяркаха конници и за голямата вълча част от съзнанието му това беше подозрително. Конникът се бе отклонил на два дена път от друма на търговците и бродеше из пущинака малко след последните дървета в тясна мрачна клисура. Фелек като всички животни се опасяваше от неща, които не бе виждал преди. А в този човек долавеше особена опасност. При други обстоятелства би повикал през планините Квелт Улф, но преобразеният мъж го нямаше от няколко дни, както се случваше понякога. Фейлек остана да ловува само с три вълка от глутницата. И вълците, и Фейлек, разбира се, искаха да докопат конете и знаеха, че това е най-лесно, докато човекът спи. Без помощта на Фейлек вълците биха чакали някое от животните да се отдалечи през нощта. Ала това можеше и да не се случи. Понякога в историите за нападения на мъже вълци над пътници имаше и истина но тези набези се правеха неохотно и обикновено само през лятото. В гладните горещи месеци, когато дивечът тича бързо и плодовете още не са озрели, Квелт Олф и Фейлек по неволя търсиха каквато и да е храна. Местните търговци все се чудеха как китоловците, обитаващи краищата на северните земи, пътуват по суша, без да пострадат от мъжете вълци. Въобразяваха си, че се пазят с някакви амулети или заклинания. Обяснението беше по-просто. Китоловците живееха сред мечки и се бяха научили да оставят храната си далече от биваците, провесена в турби на най-тънките клони на дърветата. Мъжете вълци нападаха само когато пътниците ги хващаха да крадат припасите и животните. Така китоловците понякога оставаха без вечеря, но винаги оцеляваха. Фейлек чакаше ездача да заспи, но онзи или не мигваше, или не беше сигурно, че поне дреме. Щом въздухът посивееше в дългия здрач, мъжът просто слизаше от седлото и се грижеше за конете, после сядаше на някой камък, смеча до себе си и само се поклащаше напред-назад. Фейлек безървал, мълци на чернокоси, още по-рядко бе наблюдавал хора се грижат за животните си по-добре, отколкото за себе си, а за пръв път виждаше човек, който не яде. Но това не изчерпваше причините за безпокойството му, щом надзърнеше от скривалището си над пътника. Офейлек се бе запазил някакъв спомен за магията от годините, прекарани при берсерките, но след толкова време Сквелт Улф вече не я виждаше като нещо отделно, от който и да е друг начин на живот. Да се потопи в транс, за да проследява, да броди и да се бие като вълк, за него не беше по-невероятно от стичането на водата по планински склон или от раждането и смърта на човека и животните, от дишането, от изгрева и залеза на Слънцето и Луната, от прилива и отлива. За Фейлек сътворението беше ритъм, с който се свързваше чрез ритуала и съзерцанието с помощта на барабана и хлопките. Чувстваше обаче, че при онзи мъж в долината ритъмът прекъсва. Штом го погледнеше, изтръпваше. У него напираше безсловесният усет, че в този конник топтенето на природата се запъва. Човекът вълк подуши вятъра. Нямаше какво ново да научи от него. Носеше само миризмата на коне и на дъжд, приближаващ от към тъмната планина зад гърба му. Прозря какво не е наред. Привличаха го не конете или храната, а любопитството към самия човек. Не знае, защо искаше да го разгледа отблизо. Човешка черта, която бе оставил да залинее, за това пробуждането и го озадачаваше и дори леко го потискаше. Изтласка я в глухо кътче на ума си и се съсредоточи върху глада. Вали си мислеше за Адисла, затворена от двобрадия. Мислеше и за Диса, но най-често умуваше за руната. Виждаше образа и, което беше по-странно, звукът и, както си го представеше, звънеше в главата му от няколко дни. Руната сякаш носеше в себе си мелодия, свързана с произнасенето на името и ансус, но имаше и още нещо. Спомни си гласа на незнайната твар, която проговори с устата на Диса. Звучеше като морския прибой. Такъв беше и звукът на руната в един миг го връхлетяха всички човешки нужди, които бе пренебрегвал по дългия път. Усети, че е прегладнял и прежаднял страшно, че е преуморен както никога до този ден. Това му се стори важно, имаше скрит смисъл. Гаденето бе изчезнало. Добра се до мястото, където трябваше да отиде. Огледа се, но клепачите му натежаваха, и зрението му се замъгляваше, а умът настояваше, че най-неотложната задача е да се наспи. Вали потопи лице в потока и пи донасита. Отвори турбата, взекаше и хляб и парче солена риба. Погълна храната при пряно, пак пи вода и се подготви за отдих. Не бе губил време с истинска постеля по целия път. Сега разтла моржова кожа, ови се с на металото и си подложи турбата за възглавница. Изтощението не му бе отнело разсъдъка напълно, затова се потули в шобраци под камен на козирка, но в гаснещата си на летния здрач не успя да накара очите си да проверят за врагове. Просто беше прекалено уморен и се унесе бързо. Фелек наблюдаваше всичко това отгоре. Щом реши, че може да доближи, направи го пъргаво и ловко, спусна се безшумно по склона на клисурата към сенките долу. Отиде сам, вълците гледаха от ръба над склона. Фелек се прокрадваше от страната на клисурата, където спеше вали и бързо напредваше приведен към жертвата. Конете стояха зад стопанина си и Фелек знаеше, че би могъл да ги отведе и без да го събуди. Но рискът си оставаше прекомерен, ами ако и други конници идваха за среща с този човек. Ами ако беше опитен следотърсач или дори заклинател, по-добре беше да умре. Изостреният усет на Фейлек се отзоваваше на заплахата, която спящият излъчваше долавеше я като бръмчене на рояк пчели в отвора на пещера, просмукваше се в съзнанието му подобно на веста за пожар, донесена от вятъра. Имаше само един начин да я премахне. Ако искаш да убиеш бързо спящ човек, съобразяваш се с позата му. Когато лежи по корем, сравнително лесно е да му прекършиш врата с ръка около главата и опряно в гръбнака коляно. Фелек бе правил това два пъти и откри, че дори да не щупи шините прешлени, ако държи здраво жертвата, може да я довърши без бавене. Когато човекът лежеше на хълбок или на гръб, можеше да го стъпче с тежки удари с крак. Нуждаеше ли се от тишина? Пръстите му бяха достатъчно могъщи да смачкат гърлото на човека. Фейлек или по-скоро човекът вълк, защото пред вкусването на убийството породи такъв прилив на хормони, че човешкото у него сякаш се спаружи, не си позволи никакъв шум, преди да пристъпи към храстите с крили спящия. Човекът лежеше на гръб и Фейлик реши да пропълзи до жертвата и да я сграбчи за шията. Чугърлено ръмжене. Озърна се, за да открие източника на неестествения звук, от който гърбът му истина. Стори му се, че от всяка пора на кожата му бликна пот, всяко сетиво вещаеше опасност. Ръмженето прозвуча отново, още по-плътно като оттъркване на камък в камък. Фейлек се долепи до земята. Трето ръмжене като зов от подземния свят, последвано от дума. Адисла, фейлек вдигна глава. Шумът идваше от спящия. Умът на Фейлек се пренесе назад в колибата на берсерките, където го отгледаха. Имаше само от спомени. Сумрак вътре, миризмата от дрехата на майка му. В игра го гонят момичета, които смяташе за свои сестри. Само една случка изпъкваше. Мъжът, когато наричаше баща, хъркаше грамотевично, особено когато беше пиян. Децата веднъж сложиха перца на устните му и се разкикотиха, когато той ги издуха. Помнеше, че една от момичетата пусна перце и до задника на баща си, за да види ще го ли преднята. Наистина отлетя и Фейлек се смя така, че не можеше да се спре. Взрян в спящия човек, той чу друг звук, подобен на бълбукащ ручей. Осъзна, че е от собственото му гърло. Подхилваше се. Не се бе е случвало отдавна. Със смеха докосна отново за миг и смисъла на човешкото общуване, почувства родство с спящия, почти изпита желание да го събуди и да му каже какви гръмки и смешни звуци издава. Но Фейлек трябваше да го убие. Само, че стремежът към целта, наричан бясна ярост от онези, които не познаваха мъжете вълци, изчезна със смеха. Вгледа се по-напрегнато във вали. Фейлек не бе виждал ясно лицето си от 6 годишен. Представата му за собствената външност се крепеше на оглеждането в лъскавата повърхност на мечовете, които отнемаше от жертвите си. Затова не забеляза веднага приликата си с този мъж – но почувства колко му е трудно да го лиши нехайно от живот. Приседна до краката на спящия. Разглеждаше го упорито. Чрез ритуалите, яденето на умайващи гъби, лишенията и липсата на потребности бе загубил навика да мисли с думи. Затова го споходи неоформена, изплъзваща се мисъл, докато се взираше в подстриганата коса на Вали, в хубавия меч до него, в наситения цвят на вълнената му дреха. Не би успял да изрази чувството, но то не избледняваше. Виждаше себе си какъвто можеше да стане, ако съдбата бе изпрела други нишки за тъканта на живота му. Мъжът бе изрекал дума. Адисла. Фелек се досети по инстинкт, че е чул името на момиче. Не беше нещастен или поне не можеше да определи така чувството, но започна да изпитва недоволство от пътя, който съдбата му бе избрала. Надушваше миризмите на сладко и награнясало. Вторачи се в турбата навали и устата му се напълни с слюнка. Отвори я и без да провери какво е намерил, започна да се тъпче. Изяде меда, коравия хляб и сиренето. Изяде гъбите на берсерките и корените. Не понасяше дори миризмата на самакитка, но сънотворната отвара беше сладка и приятна за езика му, затова облиза и остатъците сдъв каментата и опразни меха с вино. Почувства се кротък, сгрян и отпуснат. От склона вълците започнаха да вият, но той не ги чуваше, за да отвърне. От билковата смес на диса светът наоколо смекчи очертанията си. Фейлек легна на тревата и заспа. Пленник. Вали наистина си помисли, че сънува. Сепна се с необикновеното усещане, съпровождащо понякога събуждането в непозната обстановка, когато действителността се измества внезапно и човек не знае къде е и как е попаднал на това място. До ходилата му бе заспал с лице в тревата му гъщ мъжага, покрит само с вълча кожа. До него се въргалеше съсипаната и опразнена турба. Наблизо беше и мехът за вино, плосък като одеяло. Отначало му се стори че е притъмняло, но после видя, че е в сянката на конете. Тя бяха застанали колкото се може по-наблизо. Това не го очуди, защото в долината се носеше вълчи вой. Вали граб на меча си, извади го от ножницата и насочи острието към заспалия непознат. Този сигурно беше човекът вълк. Вали не знаеше какво да стори. Не забравяше, че би направил много по-силно впечатление, ако отведе разбойника жив, пък и така би доказал лесно, че е човек вълк, а не някой предрешен роб. Но мускулите на мъжа изпъкваха страховито, макар че наглед не беше по-възрастен от него. Дори робите, които вършиха цялата тежка работа в стопанствата, не изглеждаха толкова напръщели от сила. Можеше да се събуди, докато Вали се опитва да го върже. Князът не вярваше, че би победил в схватката. Огледа се, в турбата не бе останало нищо. Наоколо бяха разхвърляни, разпраните плътнени кисийки от билките на диса. Виждаше и празните гърненца от меда и сънотворната отвара. Подсмихна се, щом се досети какво е станало. Побутна леко, с върха на меча гърба на човека вълк, бликна и капка кръв. Олекна му, че и обикновено оръжие може да навреди на съществото. Човекът вълк дори не шавна. Вали взе въжето, окачено на седлото. До сега не бе имало нужда да връзва никого и не му беше съвсем ясно какво да прави, затова се престара. Първо върза ръцете на мъжа зад гърба му, после краката, след това отново ръцете и накрая пак краката. До сега не се смяташе за особено суеверен, но изпита боязан да докосне човека вълк и изобщо не искаше да смъква от него вълчата кожа, наметната и върху главата му. Тя беше магическа, превръщаше човека на половина в ръмжащ звяр. Дори търговецът Велес Либор не криеше, че се отнася сериозно към подобни истории. Вали опита да си спомни някакви средства срещу магия, но до този ден нямаше нужда или случай да научи нещо повече за тях. Все пак бе чувал, че магиосниците могат да умайват и с погледа си, затова е добре да им сложиш превръзка на очите. Нямаше ивица плат, затова пък разполагаше с турбата, от която извади въжето. Но когато повдигна човека вълк, за да нахлупи турбата на главата му, Вали се стъписа от изненада. Този мъж приличаше стряскащо на самия него. Лицето беше доста по-обрулено, а и по-слабо, косата, подълга и рошава. Но брадата беше рядка и къса, като навали чертите на лицата им трудно се различаваха. Вали потръпна. Този трябваше да е от преобразяващите се. Сложи турбата на главата му, като внимаваше да не пипа магическата вълча кожа, въздъхна тежко и си наложи да се успокои. Дали умееше наистина да се преобразява? Напомни си, че е възможно мъжът просто да прилича на него. Рядко бе срещал други тъмнокоси мъже. Как да знае дали всички те нямат една и съща външност? Браги твърдеше, че на далечните западни острови живеели само тъмнокоси и било трудно да ги различиш. Добавеше и, че смърдят, което несъмнено въжеше и за този тук. Вали продължи да умува. Търговците разнасяха слухове за някакви двойници, зли духове, които си придавали нечи облик. Не помнеше какво точно вършели тези духове, но явно не беше никак приятно. Пак опита да потисне вълнението си. Напомни си, че е уморен. Може да му се привиди какво ли не. Колкото по-бързо се върне в голямата зала на двобрадия, толкова по-добре. Зае се да оседла конете. Не беше уверен как е най-добре да превози човека вълк, затова направи каквото можа да измисли. Изправи пленника и го избута да легне върху седлото на единия кон. Върза китките и ходилата му под корема на животното омота въжето и около кръста на човека вълк, после закрепи краищата му около предния и задния лък на седлото. И през цялото време пленникът се люшкаше отпуснато като мъртъв. Накрая вали го побутна и подръпна, за да се увери, че го е закрепил здраво. Върза поводите на коня с товара за седлото на своя кон и потегли към дома. Някъде из черното ловище на планината се обаждаха вълци. Той подкара в тръс конете надолу. Искаше да се махне час по-скоро от тези места. Обработка. Силверката Скънка 2021. Оброк. Веста за завръщането му плъзна от най-далечните стопанства, и хората от Айкунд се струпаха да го приветстват, когато доближи голямата къща на двобрадия. Мина по най-прекия път, без да се отбие в дома на Диса попита още първия срещнат как е тя и чу, че е доста зле. Рече си, че неговата поява може да й дойде в повече, затова реши да изчака, докато стихнат вълненията около пристигането му. Все пак заръча веднага да й предадат, че е успял. Като че всички деца от околността търчаха пред него, врязкаха и го наричаха герой. Някои докосваха човека вълк, когато минаваше край тях, или мятаха буци пръст и го проклинаха. Жените също сипеха хули към пленника и го шибваха с пръчки. Вали ги накара да престанат, защото плашеха конете му. Мъжете стояха с кръстени на гърдите ръце, клатеха глави и се смееха тихо. Явно бяха подценили Вали и сега с радост признаваха грешката си. Най-сет не бе направил нещо, което те можеха да разберат. Двама селени дори пристъпиха към пленника с ножове и се разкрещяха, че ще ли веднага да се разправят с него. Вали извади меча си и те се дръпнаха. Каза си, че са любители на чуждата слава. Щом толкова искат да убият човек вълк да си намерят свой. Завръщането на Вали се бе проточило цели две седмици. В известен смисъл се оказа дори по-трудно от пътуването към целта. Потегли от Ейкунд в транс – и не беше принуден да се колебае за посоката. Навръщане нищо не му помагаше и сам избираше пътя си. Все пак разпознаваше местностите, през които бе минавал, и в пишното северно лято намираше лесно следите си. Отпечатъци от копита, пречупени клонки на храсти, купчинки конски изпражнения. Дори спести малко време, като неведнъж убеждаваше рибари да го превозят през някой фьорд. Щом видеха кого е пленил, отказваха да вземат пари, доволни да се отърват от опасния разбойник. Имаше и затруднения. Човекът вълк се събуди през втория ден и Вали трябваше да преследва коня, подплашен от бясното му гърчене. Когато го настигна, заговори на пленника, който се окрути, приел частта си до сушт като животно. Вълците също го лишаваха от спокойствие. През деня не ги виждаше, но все усещаше, че го дебнат, а в дългия здрач чуваше воя им по хълмовете. Очакваше пленникът да им отговори. Вали знаеше какво казват за магиосниците, че може ли да заповядват на вълците. Реши, че ако човекът вълк ги повика на помощ, ще го убие. Пленникът обаче не се обади. Всяка вечер трябваше да сваля товара от конете, всяка сутрин качваше човека вълк отново на седлото, но иначе пътуването не беше чак толкова тежко. Минаваха през стопанства, където Вали молеше за припаси. Селените и без това бяха щедри към всеки пътник, а щом видеха, че князът е заловил разбойник, направо ликуваха. Снабдяваха го безплатно и Вали ядеше до насита. Отначало Вали беше настроен да злорадства, когато забеляза ожулванията и натъртванията от седлото по тялото на човека вълк. Даваше му да пие по малко вода веднъж на ден, но не махаше турбата. Не го хранеше, за да няма сили да се бие или да бяга, ако се освободи от въжето. Понякога се питаше дали да не го остави да умре. Накрая обаче проумя колко му е изгодно да се представи за герой. Дори да беше лъжа, щеше да спечели с нея уважението на околните и да си улесни живота. На седмица път от дома Вали започна да храни човека вълк, да му дава повече вода и да го слага изправен на седлото. Искаше пленникът да изглежда свиреп, когато пристигнат. Всички казваха в един глас, че Вали се е справил великолепно. Хората бяха очаквали, че ще се забави поне два месеца и Адисла ще увисне на въжето. А той се върна след по-малко от месец и донесе свободата на момичето. Не завари Адисла в голямата зала. Откакто Двобрадия бе потеглил към Нидарнес с всичките си благородници и придворни, никой нямаше особено желание да я държи затворена. Пазачите прецениха, че тя никога не се е отдалечавала от къщата си на повече от половин ден път, така че едва ли ще посмее да избяга. А и нейният навик да им пее фалшиво всяка вечер доста ги дразнеше, затова я пуснаха да се върне при майка си. Вали още връзваше конете, а изгарящите от нетърпение хогни и ори го дръпнаха на страна. Княже Вали подхвана огни трябва да говоря с тебе. Нямаш какво да ми кажеш. Процеди вали хладно. Конете ви са невредими, вземете си ги. ниши глас. Голяма опасност е надвиснала над тебе. Вие, мой васали ли сте? Да, господарю. Тогава дръжте се подобаващо. Донесете ми медовина и си затваряйте устите. Господарю, трябва да говорим с тебе. Хогни хвана ръката му и Вали го изгледа начумерено. Нима си позволяваш да дърпаш своя княз. Трябва да се махнеш от тук. Трябва да тръгнеш веднага. Защо? Това място е прокълнато. Голяма беда ще сполети тези хора. Що за беда? Чухме само намеци, господарю. Някои казват, че ще ги порази чумата, а според други дъчаните ще нападнат. Все едно. Твоята майка иска да си далече от тук, преди следващото пълнолуние. Утре, усмихна се Вали, майка ми може да почака. Имате избор. Оставате тук и ви сполетява каквото е писано на нас. Или се връщате без мен при баща ми и ви слагат примката на шиите, ако изобщо му стигне търпението да ви беси. Мен, ако питате, тук е много по-вероятно да оцелеете. Хугни и Ори се изпъчиха, ние сме войни и не се боим от смъртта. Ами докажете го. Останете до пълнолуние и тогава с радост ще се прибера заедно с вас при майка ми. Свободни сте. Двамата бойци на ордата се отдръпнаха, стъписани не само от отказа на Вали, но и от промяната у него. Вече не беше улисаното в мислите си момче, странящо от оръжията. Сега се държеше, както се очакваше от сина на Алтун, Белия вълк. Вали ги изпроводи с поглед. Хората от рода Ригир вече празнуваха. Някой тикна в ръката му пълен рок с медовина и той го опразни на един дъх. Нещо щеше да се случи, само не знаеше какво. Майка му нямаше да се разтревожи от глупави слухове. Какво ли беше? Чума? Тогава щеше да бъде бесилен неговата майка би могла да научи бъдещето чрез видението на вещица. Знаеше се обаче каква неприязан изпитва Ирса към магията. Какво друго? Опитваше се да бъде по-разсъдлив, но в залата свиреха, а скалдът и около вече пееше в негова чест. Би могъл да стори нещо само ако ги нападнат врагове. Ако точно това предстоеше, чувстваше се длъжен да остане и да брани народа, който го отгледа. Озърна се към малкото пристанище, в което бяха останали само няколко рибарски лодки. Двобрадия бе отпътувал с трите дракара, всички кнари пък бяха заети от търговци. Вали си каза, че е избрал лош момент да търси славата. Смъкна човека вълк от коня и го върза за бреза до голямата зала на Двобрадия. Изкрещя с все сила, че този мъж е негов пленник и никой не бива да му стори зло, докато не го види кралят поднесоха му още медовина и вали прие. А после видя Адисла да тича надолу по хълма, чуя да вика името му. Смееше се и едва не подскачаше от щастие. И вали прихна, както се смее човек, навел се да върже обувката си и чул хвърлен камък да избрамчава над главата му. Тя се хвърли към него и го прегърна. Вали целу на притисналото се в него момиче. Да си призная, подея Дисла, не разчитах много да се върнеш на време. Колко си приличаме? Поклати глава Вали. И аз не разчитах. Тя пак се разкикоти, но когато Вали се взря в лицето и видя сълзите. Как успя? Промълви момичето. Не знам. Чакам да чуя какво ще измислят скалдите. Аз пък ще разправям, че съм го предизвикал на три единоборства. Плюскане, къркане и бой. И така съм го напил, че просто съм го вързал на края. Какво ще кажеш? Те ще разказват, че си се бил с него. Нека разказват. Свираме не вали. Кой знае, може и така да е било. Заради тебе щях да се бия и с двайсет като него. Само с двайсет ли? Охили се Адисла. Трябва да има мяра във всичко, каза Вали. Моята е двайсет. С един да бяха повече и щеше да разчиташ само на себе си. В привичните им ще имаше още нещо и то не търпеше отлагане. Вали чувстваше, че единственият път пред него е с това момиче, само такова бъдеще можеше да види. Трябваше да й каже какво ги свързва от мига, когато се срещнаха. Но никой от двамата не го бе изрекал досега. Обичам те. Тя се взираше в очите му. Да, не казваш, че и ти ме обичаш, защото го чувствам твърде силно. Ако кажа думите, после не бих могла да се отрека. Това ли ще направиш? Ще се отречеш? Адисла не отговори и се извърна. Не можеш да ме забравиш. Никога няма да те забравя. Тя обви шията му с ръце и заплака на рамото му. Ще се омъжиш ли за него? Адисла се отдръпна, съвзе се и го погледна в очите. Дори разплакана е толкова хубава. Искаше да я успокои, да подреди всичко добре за нея, да види усмивката и, но знаеше, че самият той е причината за всички нейни тързания. Уж беше накосан от всичко, което бе искал някога. Любимо момиче, прекрасен летен следобед, сгряващо слънце и свеж ветрец, но сякаш цял океан го делеше от това. Ще се омъжиш ли, повтори той. Вали, няма да бъда твоя държанка, а не мога да бъда твоя съпруга. Какъв избор имам? Той кимна. Дренги е свестен човек. И беше добър приятел на всички ни. Жалко, че не си избрамаш с омразата към когото да се отешавам. Не съм го избирала. Колко мъже има наоколо? Петима синове населени в цялата околност, а трима от тях не ме и поглеждат, защото зестрата ми е толкова бедняшка. А и попрехвърлих годинки, вали, с три лета съм над възрастта, когато повечето момичета се омъжват. Съдбата ни събра с дренги. Не. Съдбата събра нас, натърти той. Нишките ни са втакани в едно платно. Човекът вълк ми бе поднесен. Не съм си мръднал и пръста. Боговете бяха на моя страна. До сега не съм те чувала да споменаваш боговете. До сега не се нуждаех от тях. Кълна се, господари Один. Дай ми това, момиче, или ще ти се опълча във всичко, което ми е посилите. На дърво зад тях кацнаха два гарвана. Адисла се ококори. Той вече те промълви и погали, вали по бузата. И в неговите очи напираха сълзи, макар че се засмя. Ами, чуйте ме, проскубани пилета. Предайте на господаря си, че ако не получа каквото желая, ще го погна. Нека копието му е винаги под ръка защото пренебрегне ли ме, последния ден на боговете ще започне с това. Той тупна по меча си. Гарваните литнаха ниско между сградите, черните им силуети се издигнаха над хълма като разсеяни къщета нощ, измъкнали се най-после от деня. Шешете! Адисла за малко не се наведе. Ами ако наистина са негови съгледвачи, тя се разсмя, но Вали знаеше, че говори сериозно. И той се усмихна да се надяваме, че е така, защото искам той да чуе посланието ми. Отначало, Вали дори не разбра дали го удариха по гърба или в гърдите, но залитна и едва не се стовари върху Дисла. Завъртя се и видя Браги, разперил ръце. Лицето на дъртака сияеше. Ти се справи, момко, ти се справи. И за миг не се усъмних. Как ще се провалиш такова обучение? Ти се справи. Благодаря ти, браги. Нямаше да успея, ако не беше ти. На дъртака май му идеше да танцува. Я да видя старата дама. Той издърпа меча от ножницата. Обзалагам се, госпожо, че си вкусила до насита вълча кръв. Обих трима, ким навали. Двама си го отнесоха с онзи хитър удар с дръжката, на който ме научи. Добро момче, добро момче. Още ме довина. на Браги. Казвах ли ви аз, че е роден за крал, а... странна среща. Вали седеше в залата и заливаше с пиене неокрутимите си чувства. Адисла не отиде на пиршеството. Каза каквото искаше, а и виждаше, че нейното присъствие го измъчва. Вали се наливаше с останалите, които празнуваха за връщането му. Сборище от стари войни, младоци и неколцина на не изпаднали в немилост ярлове, които отплавалият на изток крал бе оставил тук. С всяка глътка ставаше по-пиян и по-нещастен. Накрая, макар че не помнеше как се стигна до там, се сби с някого. Противникът се държеше още по-трудно на краката си и се свлече в несвяст под ударите му. Вали успяваше да различи само за червеното лице на Браги, който вдигаше ръката му нагоре, и ревеше какъв мъж е отгледал. От похвалите в залата ушите му звъняха. Не можеше да пие повече, пропълзя под една скамейка и заспа. Тялото неспокойно, съзнанието в мъртвешки покой. Но Адисла не спеше. Първо се върна при майка си и каза да приеме предложението на Дренги. Диса не ставаше от леглото, откакто бе обгорена. Придърпа дъщеря си надолу и я прегърна. Сигурна ли си, че ще загърбиш своя княз? Така е изпредена нишката на съдбата ми. Колкото брегът може да стане море, толкова ще се сбъдне желанието ми да бъда негова жена. Диса притисна хлипащото момиче към гърдите си. Хайде, да свършим по-бързо с това, помоли Дисла. Диса я пусна и заръча на Мани да тръгне към горните стопанства. А Дисла не успя да мигне в тази нощ но не на трапчивото слънце и пречеше, а нейните мисли. Нямаше смисъл само да се върти, все едно постелята е направена от тръни. Стана и краката и самия я отведоха към морето. По-тъмно не можеше да бъде в разгара на лятото. Мъждива размита светлина като преди изгрев. Не е истинска нощ. По едно време се озова до залата, чуваше пиянския смях. Колкото и късно да беше, вътре май нямаха намерение да мирясат. Адисла не се насили да участва във веселбата, макар че имаше какво да празнува повече от всеки друг. Тагата, сякаш я бе изтърбушила, но знаеше, че е постъпила правилно. Мислите й бяха като тролове, посягаха към нея от мрака в главата й. Опита да се зали с красотата на луната, огромна и овиснала ниско в небето от опушено сребро. Сега беше почти пълна. От около месец очаста й бе обвързана с нея сети се, че двобрадия ще се завърне след няколко дни. И си спомни легендата, как богът на луната отмъкнал две деца, докато вадили вода от кладенец. Сега те се возиха с него в небесната му колесница, гонени от страховит вълк на име Омраза. Вълк преследваше и дисла още от деня на раждането и нейното потекло, нейното положение. Тя бе видяла желаното, но от него я делеше река без брод изведнъж усети студ. Забеляза, че седи в сянката на бреза. На това място мракът изглеждаше неестествено плътен, а въздухът около нея застина като от тежест, която тя трябваше да отблъсне с усилие. Долови присъствие зад себе си, различно от всичко познато, може би породено от студена вода и влажна тъма. «Има ли някой тук?» – попита Адисла и се почувства неловко. Стана и се огледа ято скорци прелетя под луната като менящо чертанията си облак от стрели. Резките промени на посоката я накараха да си представи хиляди мънички порти, които се отварят и затварят в небето. Птиците изчезнаха бързо, както се бяха появили, а с тях и потискащият студ и тежестта във въздуха. Тогава Адисла си спомни за човека вълк. Погледна към самотната бреза зад крайните къщи, където бе вързан. Любопитството я е потикваше да види чудатия разбойник, който по щеше да загуби живота си вместо нея. Затова тръгна нагоре по хълма. Та си, застаряващият дебелак, комуто бяха поверили да го пази, седеше на мусен на три крако столче. До него човекът вълк седеше на земята, ръцете му бяха извити зад гърба и вързани за дървото. Още имаше турба на главата. Също като вали, и хората в Ейкунт се подадоха на суеверния страх и не искаха разбойникът да ги омагиоса. Здравей, Таси! Кимна Адисла! Нали няма да запееш, а? Ако ще да е човек вълк, ама и той не заслужава да слуша твоето грачене. Ние тук само ги бесим. Не ги мъчим с песни като твоите. Няма, обеща тя. Гледаше пленника гол под вълчата кожа на гърба. Тялото му беше нацапано със сивкаво вещество, което приличаше на стри варовик. Нямаше сиво само по двете големи ожулвания по гърдите и корема. Мускулите му можеха да стъписат дори селско момиче, израснало сред хора, които заякваха от усилен труд. Даже берсерките с техните отвари и неуморни упражнения с оръжие, борби и изпитания не изглеждаха толкова внушително. Тези мускули бяха увити около костите, като дебели корени на върба около камък. Адисла се изкушаваше да провери дали е вързан добре. Чудеше се как обикновено въже може да го удържи. Бива си го тоя, нали? Подхвърли таси. Само, че ми омръзна да го зяпам и сега не бих се противил, ако мога да удавя скуката. Адисла не отговори. Плашеше се от човека вълк, но той дразнеше любопитството и дали имаше нещо вярно в приказките, че главата му била вълча или че само най-здравата стомана можела да го посече. Не изглеждаше опасен. Нямаше съмнение, че е изтощен, а дишаше тежко. Казах, че ще се радвам, ако мога да докопам чаша пиво. Опорстваше тази. Е и, ами ако ще се застояваш тук, защо не го наглеждаш? Опита ли да се измъкне? просто ела да ми кажеш. Не може ли да дадеш нещо на някой хлапак, за да стои тук? Но Адисла Тутък си се сети, че та си е пословичен скъперник. Той вдигна рамене, все едно предложението и беше нелепо. Върви да си пинеш, смили се тя, но не дей да се бавиш, искам да се прибера скоро и да си легна. Гледай да не отведеш и него. Ухили се таси докато ставаше. Какво? Виждам как го гледаш. Не бива да се занасяш с него, ама знам ли какво ще ти штукне. Върви да пиеш. Сопна се Адисла. Както кажеш, та си се повлече към залата. Не би признала, че той е прав до някъде. Човекът вълк наистина приковаваше вниманието и... но не намираше нищо привлекателно в такъв мъж. Особено във вонята му, по-скоро животинска, а не човешка тя се настани на столчето. Искаше и се да намери думи, за да го утеши, да го облегчи, но вместо това се чуда казва. Е, сега съжаляваш ли за злодеянията си? Той не продумваше. Сянка се плъзна за миг по Адисла и тя вдигна глава. Нямаше нищо, макар че мимолетното усещане и напомни за скорците. Изведнъж я обзе желание да види как изглежда човекът вълк. Успокояваше се, че ако опита да е омагиоса, просто ще се извърне. Никой не се мяркаше наоколо, гълчавата от към залата не стихваше. Тя се наведе към него и докосна ръката му, твърда като дърво, както си изглеждаше. По пръстите й остана си в прах и тя го близна. Догадката й се потвърди. Някакъв варовик. Човекът вълк дори не трепна, когато го докосна и това й даде смелост тя вдигна качулката. Този път той помръдна, главата му провисна напред. Отначало Адисла се заблуди, че главата е животинска, но след миг разпозна кожата на голям вълк, смъкнала се върху лицето. Тя повдигна плахо края и от смайване се тръщна на столчето. Пред очите й беше вали. Ти наистина си магиосник. Започна да осъзнава полека какво означаваше видяното. Ако този беше от преобразяващите се, ако можеше да наподоби точно външността на Вали, значи би могъл и да заеме мястото на княза, да се храни с хората тук, да играе с тях. Дори би могъл да се осъмоти с нея сред хълмовете и да легнат заедно в тревата. Или да излязат в морето с малката лодка, както тя и Вали правеха често. А после. Смърт! Вълците винаги убиват мъжът примига на среща. Прокашля се и изрече бавно. Не съм магиосник. Гласът звучеше плътно и дрезгаво, произношението беше непривично. Изричаше думите внимателно, сякаш бяха крехки и можеха да се щупят, ако ги избълва припряно. Стори се, че не е свикнал да говори. Какъв си тогава? Аз съм вълк. Адисла внимаваше да не задържа погледа си на очите му, за да не и направи заклинание. Откраднал си лицето на княза. Мой брат ми даде лицето. Нося го гордо. Гледам през неговите очи и той вижда чрез мен. Нося кожата му и той отново тича. Чрез мен. Тя разбра, че и говори за вълчата кожа. Ти си хитър и лукав преобразяващ се двойник. Кой те изпрати тук? Откраднах храната на чернокосмъш той ме омагиоса и ме доведе тук. А Дисла се размя. Познаваше Вали. Той предпочиташе да играе на кралска маса и да се шляе по хълмовете, а не да се занимава с магии. Ти също си чернокос. Не се мъчи да го обидиш. Вярно. Аз съм вълк. И какво ще стане сега с тебе, вълчо? Той не отговори. Само я гледаше в очите. Ще те обесят, добави Адисла, пак не и каза нищо, но тя не можеше да се откъсне от погледа му. Така ли я омагиосваше? Май не си много оплашен. Аз съм вълк. Адисла се питаше дали той разбира колко е загазил. Или смъртта може би нямаше същото значение за него. Ти си вълкът Фенрис, промълви тя, вързан и окован. Пророчествата гласят, че Фенрис Улфър ще щупи оковите някой ден. Адисла се смръзна. Този мит я смущаваше от край време. Бог Локи е имал чудовищни потомци, един от тях бил великанският вълк Фенрис. Боговете толкова се страхували от Фенрис Улфър, че си послужили с хитрост и го пленили. Вързали го с въже, наречено тънкото за скала, наречена писък, спъхнат между челюстите му меч, за да не се затварят. Слюнките му се събирали в река, наречена надежда. Според легендата, вълкът щял да лежи там до залеза на боговете Ръгнарог. Тогава щял да разкъса оковите и да убие всеобщия отец Один. Така щяла да настъпи нова епоха, в която ще властват прекрасни и справедливи духове, а не покварените, ненаситни забитки, отмъстителни и лукави богове, които хората наричаха Айсир. Старши сред тях беше один. Стих от пророчеството изплува в умът и оковите ще се струшат, вълкът ще се изтръгне, много знам аз и още повече съзирам, когато чу тази история от майка си като малка, настръхна и се оплаши. Но ти не си вълкът, Фенрис, каза му. Иначе щеше да се освободиш. Не съм. Признаната жен човекът вълк. Искаш ли храна или вода? Искам. Адисла отиде в залата. Всички бяха прекалено пияни, за да я обърнат внимание, само вали срещна погледа и извърна глава на другата страна. Тя взе хляб и масло, също и чаша. Навръщане пусна кофата в кладенеца, издърпа я и напълни чашата. Пъхаше пред пазливо залците в устата на човека вълк, сякаш се боеше да не я охапе. Той дъвчеше бавно, не гълташе настървено като животно. И все се взираше в нея. Показва ми, че е човек. Казва, че е вълк но не това иска да видя в него, а Дисла поднесе чашата към устните му. Искаш ли още? Да! Напълни чашата още три-четири пъти. Мъжът пред нея не изглеждаше нито дивак, нито магиосник. В очите му нямаше бяс, не плюеше и не проклинаше. Момичето го оглеждаше съсредоточено. Вярно, имаше стъписваща прилика с Вали, макар че лицето му беше по-загробяло и изпито протегна ръка към косата му, същата като навали. И все пак двамата не бяха еднакви, само много си приличаха. Не знаеше дали още го подозира, че е магиосник. Не ми се вярваше, че мъжете вълци говорят. Каза тя по някое време. Познавам само двама. Отвърна той. Единият не говори. Но аз говоря, ако е нужно. И колко често го правиш. Рядко. Майка ти да не е вълчица семейството ми е от хора като тебе. Загубих ги, когато бях малък. Умряха ли? Не. Загубих ги на един хълм. От тогава моят вълчи баща се грижеше за мен. Адисла не очакваше и тази прилика с Вали, който също от малък растеше далеч от своето семейство. Защо съжаляваше толкова този разбойник? Защо и беше толкова интересен? Значи са те дали на магиосник? Не. На вълк, Вълк като тебе ли? Да. Помълчаха, тя продължи да го храни и пои. Накрая човекът вълк попита. Защо ми помагаш? Не знам. Твоите сродници ме биха и ме вързаха тук. Ти да не си изменница. Вярна съм на себе си. Аз съм свободна жена и никой не ми заповядва. Той впи поглед в нея. Как ти е името? Попита Адисла. Аз съм вълк. Вълците нямат ли имена? Нямат. Добре, вълчо, аз пък съм Адисла. За пръв път той сведе поглед към земята. Моето семейство ме наричаше Фейлек, но загубих това име, когато загубих и тях. Фейлек, ти май не си свикнал да се държат добре с тебе. Аз съм вълк. Тя откри, че пак гледа очите му, същите като навали, без игривостта, но и без смущението, толкова присъщо на княза долови, че той иска да я помоли за нещо. Така ли действаха заклинанията, това ли я чакаше? Какво има? Попита Адисла. Омъжи се за мен, изрече човекът вълк. Дори да имаше заклинание, това беше краят му. Адисла се разсмя неудържимо. Опасявам се, почитай ми, че ти предстои твърде кратък живот, за да мислиш за сватба. Ще избягам. Омъжи се за мен. Говорихме, бяхме добри един с друг. Отиваш при роднините си и те уреждат всичко. От майка си знам, че се прави така. Има много съкровища, скрити в хълмовете, ще ги сложа в краката ти. Иди при роднините си. Тя се изправи. Боя се, че не е толкова просто. Няма да се омъжа за тебе, но ще остана и ще те закрилям тази нощ, за да не ти сторят зло преди много по-страшното зло, което ще те сполети по пълнолуние. И ще ти пея, а Дисла запя, но не фалшиво, както на пазачите си. Пя чисто извънливо за син на селянин, който рискувал живота си заради обичта на княгиня и бил убит от нейните братя, както спял до възлюбената си. Нима твоят народ позволява на жените такива песни. Очуди се човекът вълк, когато тя млъкна. Не, но тук няма кой да ме чуе. Не съм заклинателка, както ти не си магиосник. Тя се вторачи в чашата, която държеше. Пък и няма кого да омагиосваме, дори да бяхме. Седя с него и гледаха как луната се катери в небето. Набегът! Вали се събуди сякаш, беше на заскрибуцал по пясъка кораб. В първия миг се почуди къде е, но веднага си спомни. В залата на двобрадия. Езикът му беше надебелял, главата му тежеше. Имаше нужда да повърне и то веднага. Огледа се. Навсякъде оклюмали хора по скамейките, някой още с чаши в ръцете. Искаше да се изпикае, да повърне, да направи нещо, за да се отърве от тягостното бръмчене в главата. Искаш ли пиво, господарю? Браги му подаваше пълен рок. Още будуваше и пиеше, Макар че всички наоколо се бяха свлекли. Следващото ми пиене ще е чак във Вълхала, промърмори Вали. Призлямо само от вида на напитката. Затътри крака към изхода и се повлече надолу към пристанището, където се облегчи. Навън припичаше. Струваше му се, че изпълзялото на високо слънце ще свари главата му. Искаше да се охлади, нагази навътре и легна погръбва водата. Това му помогна и докато изджапа от морето, вече се чувстваше по-добре. По брега нямаше никого. Отиде при кладенеца, извади кофата, пит и изля водата върху себе си. Озърна се към човека вълк. Имаше опънато парче плат над него, за да го пази от слънцето. Кому ли бе хрумнало да направи това? Някой спеше на земята зад пленника, завит през глава с метал горелясали и пълни с влага, очите на Вали не виждаха добре, а и изтързаният му мозък не можеше да мисли за нищо, освен за жаждата. Пи още вода и се зазяпа към морето. На хоризонта нещо си вееше. Отначало не разбра какво означава гледката. Разтърка си очите. Огладняваше и реши да се върне в залата, за да потърси остатъци от сношното пиршество. И тогава се досети. Онова петно беше дим. От огън на кораб. Дългите бойни кораби носеха каменен баласт, за да са по-устойчиви във водата. А на камъните можеше да се разпали огън. На хоризонта някой готвеше. Но защо толкова близо до сушата? Ако бяха търговци, можеха да пристигнат бързо и да се харесат на домакините си, като купят храна от тях също и пиво, с което да преглъщат залците. Вали си спомни за набега срещу манастира. Берсерките си готвеха преди битка, хвърляха в котела своите билки и побъркващи гъби. Стига глупости! Скастри се сам! Но истината го блъсна с силата на юмрук. Разбира се! Щяха да ги нападнат. Двобрадия бе заминал за срещата на владетелите от тези земи, а с него и шейсетина от най-добрите му бойци. Ако някои от враговете му бяха научили, щяха да знаят, че средището на рода Ригир на практика е беззащитно. Кой бе останал? Селени, престарели ветерани, жени и деца. Нима можеше да има по-згоден случай. Внезапно всичко се намести в ума му. Ето защо се бяха опитали да измъкнат и него. Майка му не е искала набегът да го свари тук но защо не бе пратила помощ? Ами защото Алтун още беше господар въпреки лудостта си. Тя можеше да купува зърно, да омъжва дъщерите си и да повика сина си, но войните на Белия вълк се подчиняваха само на него, докато е жив. Без Алтун, начело на ордата, тя беше безсилна да помага на приятели или да смазва врагове. Пък и на Лидала, една от сестрите на Вали, бе омъжена за дътчани на Ингвар. Тъкмо защото ордата беше безпомощна, се нуждаеха от съюзи чрез брак, за да се опазят. Докато никой не подозираше за болестта на Алтун, датските крале охотно предлагаха синовете си, защото смятаха, че така си купуват закрила. Всъщност биваха подмамени те да поемат ролята на закрилници. Ала защо Ирса не бе пратила вест на двобрадия? Защото се опасяваше, че Вали няма да се ожени за дъщеря му, Неговото послание с отказа му да вземе рагна за жена бе получено в кралския двор на ордата. Що Мирса не е била сигурна, дали Вали накрая ще се примири с този брак, обмислила е възможността съюзът с Ригир да се разпадне. Кралицата е предпочела съседите и да си имат разправи с други врагове. Ала, защо в края на краищата ригирците останаха неподготвени? Защото в пристъп на глупост Вали бе отказал да изпълни дълга си. Тък му той бе навлякал тази беда на Регир и сега се срамуваше от себе си. Той нахълта в залата и се разкрещя. «Ставайте, ставайте! Враговете са тук! Ставайте, ставайте!» В огнището още имаше жарава. Вали избута малко горящи въглени върху блюдо за хляб, събра слама от пода и изтича при триногата на сигналния огън. Цяла вечност мина, докато го разпали по-бързо, по-бързо. Грабвайте оръжията и щитовете. Ще се бием. Браги излезе лениво като човек. Решил да огледа земите си в хубавото утро. Какво става, господарю? Виж там на хоризонта. Има дим. Знам, че са бойни кораби. Или пък търговци си пекат риба. Невъзмутимо възрази Браги. Или ще дойдат при нас, значи ще ядат тук, или ще ни подминат. Значи, за нищо на света не биха рискували да се издадат пред нашите кораби. Кога си виждал такъв дим? Тук не съм, но... Кой съм аз? Вали, княз на ордата. Чей син съм аз? Наутун, повелителя на битките. Тогава покажи почита си към мен и вдигни всички на оръжие. Браги свира мене, но откачи рога от колана си. Едно от достоинствата на стария войн беше навикът му почти винаги да носи бойното си снаряжение. Дори с шлема си не се разделяше през повечето време, но все пак не прекаляваше и не навличаше ризницата. Нощита си можеше да вземе, ако нямаше да ходи надалече. Браги на рога трикратно и влезе в залата да ръчка хората. Отначало малцина му повярваха, решиха, че е някаква шега, навали ги подкани да се затътрят навън и да видят сигналния огън. С това никой не се шегуваше. Нагоре по хълма някой вече бе запалил втория. Знаеха, че ще има още огньове, призоваващи мъжете от стопанствата да слязат и да бранят брега. Вали се взираше в силите, с които разполагаше. Около 40 мъже или по-скоро дядовци и момчета. Някои още не бяха изтрезнели. Звикове и ритници ги накара да се въоръжат. Мъчени от махмуролук, с зачервени лица, те отвориха съндъци в залата, извадиха оръжия, дебели куртки, две-три ризници и шлемове. В отделен склад имаше щитове и копия. Мъжете залитаха и се препъваха, докато навличаха доспехите, блъскаха се с дрънчене, щом посегнеха към оръжията. Платна! Изрева браги навън. На дъртака му личеше колко е пиян но вече бе сложил ризницата и взел две копия. Едното здраво и дълго, другото подходящо за хвърляне. Вали не пожела ризница, макар че му се полагаше. Грабна се акс, щит и шлем и ги даде на браги. Ще се строите и ще направите стена от щитове на билото на свински гръб, на пътеката до горичката. Едва ли ще ни заобиколят през гората, поне няма да стане бързо. Ще пазиш това за мен зад стената. Прати петима стрелци в гората и им кажи да не смеят да пуснат и една стрела, докато не заповядам. Нищо да не правят, разбрали? Да, господарю, но дали ще се качат по хълма? Сигурно ще разграбят всичко тук и ще се махнат. На корабите има берсерки. Те ще се качат и аз ще се погрижа да дойдат. Имаме шанс, само ако се бием горе. Качете се на хълма и се стройте но бъдете готови да ме пропуснете през стената. Браги се бе слисал, когато Вали се върна с пленения човек-вълк. А преобразяването му в този ден го смая още повече. Хогни и Юри излязоха от залата. А, ето ти и свестни мъже от ордата, махна им Вали. Вие ще отидете с стрелците в гората, за да защитавате стената. Ще внимавате те да не стрелят без моя заповед. Ще дебнете момента да нападнете врага в гръб. Да, господарю. Хогни и Ури бяха прекалено замаяни, за да спорят или да изтъкват, че и двамата са ветерани с по пет набега. Без другова ли беше княз? В битка князете вършат поне това, ако не е друго дават заповеди. Бойните кораби доближаваха брега чуваха се гълчавата на берсерките, блъскането по щитовете, клетвите пред Один и проклятията към врага. Не се различаваха отделни гласове, но който ги бе чувал преди, знаеше думите. Один означава ярост. Один означава война. Говорят нашия език, господарю. Отбеляза Ори. Браги поклати глава. Я погледни корабите. Много плитко газят. Тези мръсници са дътчани, техните кораби само целуват вълните. Виждал съм ги в Калпанген. Няма спор, наели са и малко пирати от местните, но повечето са дътчани. Вали се обърна към своя отряд. Аз съм Вали, син на Аутун, белия вълк, ограбил пет града, нямаш травен в сраженията. Като княз, аз ще ви водя в битката, защото вашите князе не са тук нападат ни три кораба с поне 80 двойни в тях. Не можем да отблъснем толкова много врагове, но ще ги принудим да платят преска по заплячката и да проклинат деня, в който са отплавали към нашия бряг. Докато не дойда при вас на хълма, браги е предводител. Помолете се на боговете си, нека се приготвят да ви посрещнат. Браги кимна и махна с ръка на мъжете да го последват тръгнаха в колона през селото, а след тях потичваха жени, деца и кучета. Адисла се събуди от шумотевицата и се огледа. Явно бе заспала на открито, покрита с чуждо на метало, а по косата и имаше капки от руса. Наоколо крещяха и пищяха, надушваше и огън. Хленчеха деца, мъже и жени надаваха вопли. Видява ли който? Събираше бойците си, после се вторачи в морето. Три платна. Възгласи. Знаеше какво предстои, и човекът вълк знаеше. За пръв път той се напъна да разкъса въжето. Адисла чу думите на вали. Всички можеха да умрат. Рече си, че не е редно някой, живял толкова свободно, да умре, вързан като прасе за клане. Тя смъкна турбата от главата на Фейлек. Той зърна първо нея. Миг по-късно и вали. От гърлото му се изтръгна толкова яростно ръмжене, че тя отскочи. Фейлек бе запомнил лицето на спящия мъж и се бе досетил кой го е пленил. Адисла се взря в него. Реших да те пусна, но първо ще се закълнеш, че няма да сториш зло нито на мен, нито на близките ми хора. Аз ще те браня. Ще ти служа. Закълни се в каквито богове почиташ. Кълна се в небето и в земята, отвърна Фейлек. Ето единствената услуга, която искам от тебе. Няма да сториш зло на онзи мъж, на моя любим, който те доведе тук. Ти се закле. Държиш ли на думата си? Да. Тя взе ножа от колана си и започна да реже въжетата. Корабите вече бяха по-наблизо, виждаха се добре отделните мъже на тях. В паниката никой не забелязваше какво прави Адисла. И тя скоро освободи пленника. Фелек се надигна като старец, ставащ от леглото. Сега бягай, заръча Адисла. В опасност си и от едните, и от другите. Тръгвай. Ще остана с тебе. Не, забранявам ти. Хайде! Закле се да ми служиш, значи ще правиш каквото ти казвам. Бягай! Човекът вълк я гледаше. Някак напомняше на куче, наклонило глава любопитно заради непознат звук. Господарю, човекът вълк е свободен. Адисла, не мърдай! Ей, сега идвам! Вали към тях с меч в ръка. Човекът вълк се озъби на среща. Ти се закле! Тросното каза Адисла. Той е хвана за раменете и се зарече. Няма да те забравя. После я е целуна съвсем по-детски, просто сни в нейните, и след миг отпраши на някъде. Адисла се беше вцепенила от изненада, когато Вали заби пети в земята до нея. Адисла, добре ли си? Как се измъкна онзи? Добре ли си? Мила, добре ли си? Къде е Дренги? Къде е твоят годеник? Май тръгна с другите мъже нагоре, по хълма. Вали се намръщи. Трябваше първо да се погрижи за тебе. Какво да правя сега? Иди си от дома, и изведи майка си в полето. Трябва да се скриете, а ти познаваш потулените местенца. Ще те потърся, когато всичко свърши. Адисла го прегърна и за пръв път в живота си разбра чувствата на жените, отиващи на пристанището да изпратят мъжете си на война. Знаеше какво иска мъжът в тези мигове. Не напомняне за любовта, която оставя зад себе си, не за ръки да се пази или пожелания за късмет. В битката мъжът се нуждае от смелост – не от умуване, как смъртта му ще затрудни или опечели още някого. Затова Адисла целу навали и каза обичайните прощални думи на съпругата към боеца, тръгващ на бой. «Оби сто от враговете заради мен!» Той кимна, притисна я до себе си. После е отласна лекичко. «Бягай! Бягай, за да се спасиш!» И Адисла хукна нагоре по склона към стопанството. Вали пак се обърна към морето гледката беше твърде странна. Човекът вълк се бе изправил сам срещу трите бойни кораба. Ръмжеше и се биеше в гърдите, то изпъчен, то приведен към пясъка. Берсерките настояваха с ревове да нападнат по-скоро, но кормчеите бяха завили настрани, за да го огледат. Трезвите мъже, управляващи корабите, май се чудеха дали няма да се натъкнат на върколак. Фейлек бавеше враговете и даде време на вали. Князът нямаше представа къде двобрадия е скрил съкровищата си. Малцина знаеха тайната. В залата обаче имаше предостатъчно хубави бокали и драперии, за да изпълни замисъла си. Съдра две драперии и омота в тях колкото можа повече метални чаши и блюда. Завърза вързопите и изтича навън. Знаеше, че берсерките ще го подгонят дори само да ги раздразни, но искаше да накара и останалите войни да тръгнат с тях. Сега виждаше враговете съвсем ясно. Бойните кораби бяха наблизо, но обърнати успоредно на брега. Войните крещяха, виеха като вълци и ревяха като мечки, някои браштолевеха несвързано, други дори се биеха един с друг. Нямаше съмнение, че са берсерки. Вали преглътна. Добре. Точно както искаше. Кромчиите явно прецениха, че самотен човек вълк, ако ще да прилива от магия, няма да спре набега. Веслата се потопиха във водата, носовете се завъртяха към брега. Гребците ускориха корабите, за да започнат нападението. И човекът вълк постигна каквото искаше. Спечели време, за да избяга Адисла. Сетне се в турна на някъде. Единствен вали остана в селото – а двама съгледвачи нагоре по хълма го наблюдаваха. Помаха им с ръка и те отвърнаха със същия жест. Той ях на коня си и вдигна дрънчащите вързопи. Не беше лесно да задържи товара, но се справи, макар че две блюда извъняха на земята. Нямаше значение, това също му беше от полза. Вали подкара коня в тръскам на литащите дътчани. Двама-трима берсерки не устояха на желанието да се разправят с него и скочиха във водата. Малко остана да се удавят, защото се опитваха да се задържат на повърхността, без да пуснат оръжията си. Вали завъртя коня на страни и се развика към корабите. Късно е, страхливци. Не виждате ли? Съкровището на двобрадия ви се изплъзва. Стрели полетяха от най-близкия кораб и той неволно дръпна юздата. Нито една стрела не го достигна, но конят се подплаши, залитна, подскочи и го хвърли от седлото. Вали се стовари във водата, плътът се разпори и изсипа бокали и блюда в морето. Шумът стресна животното още по-силно и то препусна. Нашествениците изреваха. Вали бе останал без дъх, но нямаше време да се опомни. Събра каквото можа и се запрепъва нагоре по брега към друг кон. Зад себе си чу тежкото стъргане, с което корабите се плъзнаха по пясъка. Один – убиец. Один – безумец. Один – пиян от битки. Один – один – один – Берсерките изобщо не спряха, за да вземат каквото беше паднало, а се устремиха към него. Вали се добра до коня, отвърза го и се метна на седлото остана му една сребърна чаша от вързопите. Размаха я към берсерките и в този миг зърна познато лице. Пред всички останали трополеше огромен мъж, наметнат с кожа от бяла мечка и с дълбок белек от дясно на челото. Берсеркът, който уби монасите. Бодвър бярки. В едната ръка стискаше метателно копие, в другата тежката тояга с хлабавите железни пръстени. А значи сега той беше предводителят. Вали вече беше много по-силен от момчето, тръгнало на набег преди три години, но си напомни какъв е планът. Все пак подвикна на берсерка. Помниш ли ме, слабоумен пъзлю? Да не си дошъл да платиш за моите роби, които уби. Берсеркът замахна, но Вали долепи лице до шията на коня и копието и свистя над него. Още искам нещо по-добро от жалко копие. Той едва ли ще струва много и след като остържем говната ти от него. Берсеркът се разяри още повече, хукна нагоре по брега, дори без да посегне към оръжията си. Вали се изкушаваше да го прегази с коня, но отново си напомни, че разчита на реда и хладнокръвието си на бойното поле. Всъщност даде оръжията си на Браги, за да няма никаква възможност да се хвърли в схватка. Мислеше си, че победата в тази битка ще бъде извоювана сум като игра на кралска маса. Затова щеше да се придържа към своя план. Сръга спети коня, за да се изкачи по-нагоре, и изви глава да погледне какво става. И по-трезвите врагове слизаха на брега. Видя знаме с черен дракон, символа на Харик, крал на северните датчани от Агерсборг. Значи бе познал дътчани, водени от местни берсерки. Питаше се дали берсерките са предложили нападението. Нямаше обаче време за напразно умуване. Подкара коня в бърз ход, внимаваше да е извън обсега на копията, но да не се отдалечава прекалено. Чуваше виковете зад себе си. Ще ти пролеем кръвта. Хванете го. Добре. Привлече вниманието им. Голямата къща на двобрадия вече гореше, но берсерките преследваха него. Дали щяха да повлекат със себе си и останалите нашественици. Той спря в края на селото и вдигна ръката, в която държеше сребърната чаша. Видя, как знаменосецът на Харик сочи към него, след малко 40 на датчани се затичаха бавно подир Берсерките. Вали пак препусна, враговете можеха само да се присмиват зад гърба му. Идваше ред на най-опасната част от плана. Доближи гората и трябваше да позволи на берсерките да го догонят. Скочи от коня и размаха чашата. Страхливци! Ли. Страхливци! На бойното поле няма полза от по-истънчени подигравки, защото никой не ги чува. Конят се оплаши и избяга. Сега вали не можеше да разчита на него. Щеше или да успее, или да умре неколци на берсерки потичваха с бярки нагоре. Вече бяха наблизо и две копия се забиха в пръста до пътеката. Вали се озърна. Мъжете крещяха и се пъчеха, сочеха го и виеха. Само, че бяха спрели. Той издърпа едното копие и го запрати към тях. Прекали са силата, но постигна целта си. Берсерките пак хукнаха към него. И те, като вали, не носеха брони, но бяха по-едри и тежки, затова ги изпреварваше. Острието на поредното копие потъна в пръста до краката му, брадва го халоса по гърба, но за щастие не с острието. Що можеха да го достигнат с брадва, не изоставаха. Надяваше се стената от щитове да е на мястото си, когато се изкатери до билото. Бойците му си бяха по местата. Трисети на души в четири редици препречили плътно пътеката. Вали, изведнъж разбра, че няма откъде да мине. Не искаше да правят пролука в стената, защото не знаеше дали ще я затворят на време. Огледа се, Берсерките бяха само на 20-на крачки от него. Наведете копията. Извикат, докато тичаше с все сила към стената. Браги стоеше отпред. Натисна припряно 4-5 копия към земята. Вали напрегна мускулите си за последно усилие зърна корен на дърво да стърчи до пътеката. Отблъсна се от него с единия крак и се метна над главите на войните си. Не успя да стъпи отново на земята и се стовари върху последната редица, като повали трима. «Вдигнете копията!» – викаше Браги. «Вдигнете копията!» Мъжете насочиха копията напред, а берсерките вече напираха с тежка стъпка и диви вопли. Едно момче в първата редица припадна, щом видя отблизо враговете. Стоящите зад него го издърпаха за краката. Вали не виждаше никъде меча си, но нямаше време да мисли за това. Нахлупи шлема, взе щита и се провря през редиците, за да запълни пролуката. В теснотията отпред никой не можеше да замахне добре. Но пък и Вали нямаше оръжие. «Копие! Копие!» – викаше той. Никой не чуваше щеше да се справя някак само с щита, докато не намери своя сеакс или нещо друго. Стисна здраво ремъците в юмрука си. Браги дори умееше да удря с щита, вали обаче и не се научи. Дъртакът все му обясняваше, че не бивало да замахва, а да блъска бързо с цялата си тежест, като движението напред било не повече от ширината на юмрук. Вали бе виждал Браги да печели често облози, като поваляше мъже с този удар, ако си пинеше повечко. Сега съжаляваше, че не се постара да схване как се прави. Жените и децата зад него врещяха, берсерките виеха, саратниците му пък бълваха проклятия и дрънчаха с оръжията си. Само шумът стигаше да му се замае главата. Задната редица, макар и объркана от падането на вали, запрати по врага две копия, метателна брадва и два-три камъка. Копия се заби в крака на берсерк, който въпреки това се помъчи да тича, но на празно. Дръжката опря в насипа до пътеката, той спищя, препъна се и падна. Брадвата и камъните не улучиха никого. Берсерките не носеха щитове, само копие или тежък камък в едната ръка и огромна брадва в другата. Вали се сгуши зад щита си и след миг се зарадва, че го направи. Връх на копие проби щита и заседна, без да му навреди. Не личеше някой до него да е пострадал и за сега изглеждаше, че стената върши работа. Но и копията си бяха свършили работата. Щитът на Вали тежеше и беше трудно да борави с него, а щеше да се наложи да го пусне, ако враг дръпне копието и то не изкочи. Берсерките налетяха върху стената, но не така безразсъдно, както очакваше той. Налагаше се първо да махнат стърчащите срещу тях копия, като отсекат дръжките или просто ги хванат и дърпат. Нямаше неодържим натиск, само размахване на оръжие, докато противниците се бореха за надмощие. После и стоящите отзад негови бойци нападнаха, дългите им копия мушкаха над него, за да пронижат нападателите. Един берсерк се провря между копията и заби брадвата си в щит с такава сила, че сцепи и металния ръб и дървото зад него втори направи същото, после и трети. Вали се убеди, че нападението им е пообмислено, отколкото бе очаквал. Стараеха се да съборят щитовете на земята или да забият оръжие в тях, за да ги издърпат, ако може и заедно с противника, или пък да ги направят безполезни. Един берсерк запрати брадвата си в стената, хвана копието, забито в щита на Вали и в същия миг извади ножа си. Напираше да изтръгне щита и да наръгавали, копието обаче изкочи и берсеркът тупна по гръб. Вали не понечи да се възползва от предимството, като се хвърли напред да го стъпче. «Крепете стената!» – крещеше той. «Крепете стената!» – пак го разтърси удар. Бярки заби грамадната си брадва в щита на княза и го смъкна надолу. Нападна с такава мощ, че издърпа Вали от редицата. Берсеркът не можеше да замахне пак с брадвата си но Рит навали в корема, докато откъсваше щита от ръката му и го просна на земята. Бодвар Бярки не беше толкова влуден от отварите, че да не знае кой е срещу него, но бълнуваше завалено. Смърт, княже. Кръв, княже. Някой мушна с копие берсерка и отвлече вниманието му. Той стръска щита от брадвата си и се блъсна в стената. Защитата се разкъса. Берсеркът уби един мъж, след това и втори. Острието отнесе половината глава на селянина. Вали видя как мечът на Браги се заби до дръжката във враг, но май дъртакът единствено отвръщаше на нападателите. Вали вече разбираше добре колко страшни са берсерките и му олекна, че обикновените войни още не са ги подкрепили. Стената от щитове се огъна и раздели, втора вълна от неприятели щеше да ги довърши. Вали си пое и стана. Бярки стовари брадвата върху поредния щит и го откъсна от ремъците, но изтърва оръжието си и то падна на пътеката зад него. Вали нямаше оръжие, нямаше щит и нямаше избор. Не биваше да допусне берсеркът да извади меча си от ножницата. Скочи към него и замахна със събрани ръце към брадичката на врага. Този път уроците на Браги му послужиха добре. Удари много силно берсерка, като се отблъсна из крака. Бярки залитна назад, препъна се в нечие тяло и падна. Главата му се халоса в отъпканата земя и той не помръдна повече. Вали нямаше време да се поздравява, а изрева. Нападайте! Нападайте! Браги бе подредил четирима мъже с щитове, и те се нахвърлиха срещу тримата берсерки, които още се биеха, дърпаха щитове, отблъскваха копия, мушкаха и крещяха. Вали грабче пречупено на половина копие и го заби в шията на най-близкия враг. Оръжието се заклещи. Нямаше нож, затова просто се нахвърли върху втория берсерк, стегна ръцете си около кръста му и го събори на земята. Мечът на Браги се плъзна по край, Рамото му и на ръга Берсерка в гърдите. Вали обаче отнесе два удара с юмрук и охапване по ръката, преди врагът да умре. Разправиха се бързо с последния нападател. Бойците на Вали нададоха оглушителен победен вик. Обиха седмина Берсерки, а загубиха само трима от своите. Бодвар Бярки се мъчеше да стане, но още беше зашеметен. Браги пристъпи към него с меч в ръка. «Не дей!» Спря го, Вали. Този го искам за роб. Издърпайте го зад стената и го вържете. Погрижи се жените да не го убият. Искам го жив. Вали видя Дренги и с неохота си напомни, че той е годеник на Адисла. Здравей, Дренги. Постара се да сдържи гнева си. Дренги не се бе опитал да намери Адисла в суматохата. Господарю, мъжът не го поглеждаше в очите. Знаеше какви са чувствата на Вали към Адисла, но това не го възпираше да иска брак с нея. Все пак се чувстваше неловко пред княза. Върви да намериш Адисла и майка и, заповяда Вали, заведи ги на безопасно място. Дренги кимна и се затича по задния склон на хълма. Олекна му да се отърве и от Вали и от следващото нападение. Дай живота си за тях, кресна князът подиремо и извика към гората. Много добре, хугни! Не се издавайте, докато не заповядам, ако пък умра, докато не видиш, че враговете надделяват. Ударете ги, където са се събрали най-плътно. Стената ще остане тук, зад труповете. Нека стъпват по своите мъртъвци, за да стигнат до нас. Вали се огледа. Браги, къде е моят сакс? Старият наставник поклати глава и промърмори. Вали, безоръжния, мина зад редиците и се върна с оръжието, което Вали пъхна под колана си. Стресна ги тежко трополене. Двама мъже се свлякоха. Пак същия звук. Още един падна. Стрели, извика Браги. Вдигнете щитовете. Постройте стената. Крещеше Вали. Постройте стената. Дърпаше и буташе хората, за да заемат местата си. Грабна копие, докато мъжете отново се струпваха плътно, за да се предпазват с щитовете си. Вали знаеше, че при обстрел е най-добре да се пръснат, но пък за да устоят на нападащи пешаци, трябваше да останат един до друг. Сбута хората си още по-натясно и вдигна щита по тъгъл. Стрелите стържеха и отскачаха със звук, като отбягащи по дъски плъхове. Хрумна му в един миг, звукът се повтори и по трети, той се свиваше зад щита. И разбра, че стената е в безопасност. Малко стрели пробиваха щитовете. Шумът спря. Вали рискува да надзърне. Срещу тях идваха поне 70 бойци, всички с щитове. Онези в предните редици имаха ризници и шлемове, също и копия. Носиха знамето с дракона отпред. Това е тук свършва всичко, бе се надявал, че ще победи с хитрост и находчивост, но сега се убеди в смазващото надмощие на врага. Когато каза на мъжете, че ще измрът в този ден, сам не си вярваше до край. Опитваше се да ги насърчи, да ги освободи от страховете. Ако си сигурен, че ще умреш, страхът губи смисъл. Но що му гледа дъчаните, могъщите ярдове отпред с брони, шлемове и мечове, по-младите мъже зад тях с копия. А после се озърна към своите старци и момчета, вече знаеше, че това е краят. Все пак направи каквото можа и даде малко време на Адисла. Задните редици да тласкат напред, когато онези се блъснат в нас. Извика браги. Берсерките ни разхвърляха, защото не тласкахте. Трябва да го направите, иначе ще ни стъпчат. Датският крал изглеждаше спокоен и уверен под знамето, едва ли не весел като домакин на пиршество, а не воин на бойното поле. Говореше с чудноват мъж, какъвто вали не бе виждал досега. Личеше, че е чужденец. Носеше синя туника, дългопола дреха и панталон, поръбени с червено. На главата си имаше синя шапка, върхът и приличаше на звезда с четири лъча и провисваше над главата. Кой ли беше този? Какво правеше тук с дътчаните? Така бяха описвали пред ловците, обитаващи севера, които се славяха като магиосници. Кралят сочеше наляво и надясно, явно обмисляше възможностите си. Трябва да нападне, мърмореше си Вали. Трябва да нападне. Съзнаваше, че Хаарик би имал време да си изготви обяд, дори да поспи, а после да ги обкръжи на другото утро. Един от датските ярлове показваше с жестове маневра за заобикаляне на хълма. Минеха ли отзад, със защитниците беше свършено, стигаше и десетина души да ги ударят в гръб. Може би с тях беше свършено, каквото и да се случи, но единствената им мижава надежда беше в челния сблъсък. Видяното зарадва вали неописуемо. Датският крал завъртя глава, разсмя се и тупна своя ярл по рамото. Беше прекалено горд – за да постъпи разумно, и искаше да смаже стената с атака. Кралят сложи шлем на главата си и взе копие. «Хайде!» – подканяше го Вали. «Хайде!» А после видя, че някои от враговете се отделят. Една група тръгна наляво, друга надясно. Къде седя на кралят? Знамето му се виждаше, но той изчезна. Вали нямаше време да се чуди. Сега силите се поизравниха – но можеше да очаква нападение в гръб съвсем скоро. Какво да стори? В играта на кралска маса имаше похват, наречен надбягване. Ако ще противникът да е с по-добра позиция, ти имаш предимство във времето. Ако не го пропилеш, той не би получил шанса да изведе напред най-опасните си фигури. Тук беше същото, нямаха време за изтънчена тактика или маневри просто бяха принудени да изтребят враговете пред себе си, преди другите отзад да се доберат до тях. Браги, притиснат до него в гъмжилото, също разбираше какво да се предприеме. Господарю, май трябва да се бием бързо. Вали кимна. И сега си мислеше, че предпочита да бъде пленен от дъчаните, продаден в робство или убит, вместо да прекара още една вечер в компанията на Браги, но верността, и най-вече схватливостта на този мъж го възхищаваха. Браги бе преценил положението мигновено, без да размишлява като Вали, а почти по инстинкт. Старият двойн заговори отново. Ти си син на баща си. Не ми се вярваше, че ще го кажа някога, но си е така. От години се носят слухове, че те е купил някъде на западния остров и не е получил много срещу парите си. Колко си мил, промърмори Вали но се усмихна искрено. Ами ясно е защо хората си го мислеха, като си такова грозно чернокосо копеле. Не мирясваше браги. Вали се загледа във враговете. Бойците в предните редици бяха извадили мечовете си. Започваше се. Браги, кажи господарю, ако попаднем във Валхала. Да, господарю, не сядай до мен. Дъртакът се разсмя така, че сълзи потекоха по лицето му ти си крал, господарю, истински крал. Браги го бе убеждавал веднъж колко е хубава смъртта и вали смет на думите му за поредната безмислица. Но в миг усети топлината на слънчевите лъчи, дима на горящото село, тежеста на копието в ръката си и повярва. Тук имаше сплотеност, каквато не бе чувствал досега, връзка с ратниците, надхвърляща дреболии като симпатии и неприязън. Срев като грохота на свлачище, враговете нападнаха. Кръщяха клетвите си към Тор, Бога на грамотевиците, и Тир, Бога на войната. Не изричаха името на Один. Тези не бяха берсерки, обесеният бог си оставаше твърде особен, загадъчен и смахнат за обикновените селени и телохранители. Вали се почувствал задачаващо отчужден от ставащото, питаше се кого ли да призове на помощ никой от боговете не го привличаше. Освен един. Господарю Локи, помоли се Вали, княже на лъжите, приятелю на човека, дай ми сили да издържа. Той не беше набожен, но между два удара на сърцето прозря истината за боговете на своя народ. Всеки беше бог на смъртта на войната. Фрея, богиня на плодовитостта и на войната. Тор, бог на грамотевиците и на войната. Фрейер, бог на удоволствията и заможността, но доблестен в битките. Само Локи не беше боец. Само Локи стоеше отстрани и се смееше. Смехът му беше по-смъртоносен от меч или копия за самомнителните богове. Нямаше нищо чудно в това, че са го оковали. Нападението на враговете по тясната пътека тресеше земята. Ей сега щяха да хвърлят копията. Вали не се колебаеше. Неговите бойци опираха рамо в рамо, предните щитове се препокриваха. Противниците не бяха в плътен строй, но и не нападаха безредно. Не можеха да се пазят един друг с щитовете, ала не бяха и толкова нарядко, че да пострадат зле при обстрел. Това ли погледна мъжа от другата си страна? Май го виждаше за пръв път. Висок, блети червено кос, с дълго кафяво на метало, но съвсем рехаво. Навали му идеше да го сгълчи, че е толкова малоумен да застане с такава дреха в бойните редици, но не можа. Бореше се с думите, с трескавото желание да каже нещо на непознатия. Накрая успя. «Ти с нас ли си?» Мъжът някак намираше място в теснотията. Докосна ръката Навали и каза. «Аз бях с тебе от началото и сега си тук в края. Няма край за тебе», изрече непознатият. Никакъв! Никога. Имало те винаги и ще те има вечно в Енрисулфър. и ти скоро ще прозреш това. Сега боговете в сънищата си бродят по земята. Какво? Сепна се Вали. Копия, брадви и камъни се стовариха върху редиците. Вали се свизат щита си. Някой зад него падна. Когато вдигна глава, червенокосият чудак не беше наоколо ала не остана време да мисли колко странно е това. Хвърляйте! Извикавали и задните редици метнаха копията си. Трима дътчани се свлякоха, един от тях в първата редица. Ярлът тупна на колене и длани, другите трябваше да минават отстрани и да го прескачат. Вали стискаше копието с пръсти, потни от страха. Приливната вълна се блъсна в стената. Дътчаните навираха щитовете си между копията, за да ги избутат или закачат, после щяха да пуснат щитовете и да секат с брадвите и мечовете. Вали усети как копието се изтръгва от ръката му, докато един дътчанин напираше с щита и замахваше с брадвата. Не можеше да извади меча си в теснотията и се зарадва, че има шлем. Брадвата се плъзна от страни и събори шлема от главата му, без да нанесе рана. В блъсканицата шлемът дори не падна, а се закачи отзад на щита. Копия се промуши над рамото на Вали и дътчанинът се дръпна назад. Шлемът се изсули надолу и Вали го изрита към враговете. Дътчаните отново опитваха да се вмъкнат под копията. И отстрани, и зад Вали саратниците му даваха отпор. Щитове, че гъртаха в щитове, нямаше къде да мушкат смечове. Мъжете в първата редица само гледаха какво се случва, бутаха напред и се надяваха да не бъдат пронизани от копията на противниците, до които не можеха да се доберат. Един враг се подхлъзна върху трупа на друг, а Вали все още не успяваше да издърпа меча си. Нямаше нужда. Другите датчани стъпкаха падналия. Още бойци помагаха в датския напор, мятаха оръжията си и натискаха срамо, за да изблъскат защитниците назад по пътеката. Вали буташе и го избутваха, напрягаше всяко сухожилие до скъсване, но усещаше как неговите редици поддават. Макар че дъчаните се препъваха и подхлъзваха върху труповете, бяха прекалено много. Вали отстъпи една крачка, после и втора. Лицата на враговете бяха току пред него, те ръмжаха обиди, обещаваха гибел, плюеха, дори се опитваха да хапят, но за мъжете в предните редици беше почти невъзможно да си навредят някак не успяваха и да се ритат. Задвали някой се просна, падна и втори боец, стори му се, че след миг ще бъдат смазани. Сега хогни сега! Нададе войва ли? Хогни не го чуваше, но опитният боец от ордата бе слушал внимателно и знаеше какво иска вали. Сега, заповяда на своите стрелци. И по-тихо. Петимата излязоха от гората и пуснаха стрелите си отгоре в тълпата дътчани, само от пет крачки разстояние. Стреляха втори път. Трети път. Повалиха двама, после трима и още двама, преди враговете да се усетят, че са нападнати от втора група. Бутайте! Извиси глазвали. Бутайте! Дъчани се опитваха да изкатерят насипа, за да се разправят с стрелците, хлъзгаха се и падаха. Стрелите свистяха непрекъснато вали опря рамо в щита и натисна с цялата си сила. Дъчанинът пред него загуби опора под краката си, хвана се неволно за друг и го събори. Бойците на Ригир напираха, тъпчеха падналите и ги довършваха с бутуши, копия и брадви. Враговете се разколебаха и побягнаха. Хората на хугни продължаваха да ги обстрелват, въпреки заповедта му да престанат и той искаше да се прослави, скочи на пътеката и подгони нашествениците. Защитниците на селото тичаха по край, вали да настигнат дътчаните. Младежът им викаше да спрат. Двайсетина от враговете бяха заобиколили стената и той подозираше, че е сега ще нападнат отзад. Не можеше обаче да овладее хората си, които търчаха след бягащите, следвани по пътеката от повечето жени и дори деца, които размахваха пръчки и кухненски ножове. Князът се промъкна на бегом към края на пътеката и погледна надолу към долината зад хълма. Нямаше датчани. Вторачи се към стопанството на Диса. Там надвисваше облак дим. Вали настръхна дали Диса е успяла да избяга с обгорените си крака. Дали Адисла е имала сили да я отведе? Знаеше, че не би изоставила майка си. Огледа се, но нямаше кой да му помогне. Видя наблизо само Бярки, който още не беше на себе си, въжетата около тялото му бяха стегнати до задушаване. Две малки деца го биеха с пръчки. Вали ги напъди и все се озърташе, не е ли останал някой от неговите хора. Браги последва и ме, извика до прегракване. Но и Браги го нямаше. Беше се втурнал към корабите, за да ги избута във водата и да лиши дъчаните от възможността за бягство. Вали можеше да разчита само на себе си. Страхът надделя над изтощението и той хукна към горящото стопанство по-бързо от всеки друг път в живота си. Завършек. Дренги бе дошъл на време поне колкото да се изпречи срещу нашествениците. Но той беше селянин, не боец, и сега лежеше до една хранилка, а собствената му брадва стърчеше от гърдите му. И старият Барт не бе пощаден от сънародниците си. Изглеждаше, че е задрямал на слънце до него. Малкият Мани беше мъртъв на прага на къщата, стиснал стария акс на Вали. Вали затвори очи и се овладя с усилие нямаше време да скърби. Трябваше да научи какво е сполетяло Адисла и нейната майка. Нахълта в тлещата колиба. Дъчаните се бяха опитали да я подпалят, но торфеният покрив не гореше добре. Диса лежеше убита в леглото си. Навсякъде имаше кръв, червенината бе попила като грозен шал по ризата и. Валия доближи и видя, че гърлото и е прерязано въображението му подсказваше натрапчиво още какво и се е случило. Коленичи до нея и хвана ръката и... Тя му беше като майка. Не каза нищо. През този ден вече бе научил какво е да тръгнеш на битка не за да грабиш. Взираше се в очите на Диса и му се струваше немислимо за напред да върши нещо друго. Не заплака и се изненада от себе си. Някаква студенина у него го възпираше. Щеше да отмъсти за това. Адисла му бе заръчала да убие сто от враговете. Но нямаше да направи само това. Щеше да убие датския крал и вонящата му пасмина, да събори залите им и да изпепели земите ми. С деянията си, тук датчаните бяха пуснали един вълк на свобода. До сега не бе изпитвал подобна решителност. Но преди това имаше да свърши още нещо. Вали Целуна Диса по челото. Ще я намеря, зарече се и излезе от къщата. Разроши косата на мъртвото момче и го целуна. Протегна ръка да вземе меча, но се отказа. Само притисна пръстите на момчето към дръжката. Нека е с тебе в отвъдното. Иди в залите на Фрея, а не на Один. Чустон и се обърна. Дренги още беше жив. Вали изтича при ранения. Дренги, аз съм. Вали? Раненият едва дишаше, брадвата бе разсякла гърдите му. Кървави мехурчета избиваха по устните му. Вали не знаеше какво да направи. Диса или Одис може би щяха да помогнат, но едната беше мъртва, а другата – не знайно къде. «Дренги, ще живееш», – каза Вали. «Виждал съм хора да оцеляват и с по-лоши рани. И ти ще живееш». И двамата знаеха, че не е вярно. Дойдоха за нея, Вали, дойдоха за нея. Знам. Не, те дойдоха заради нея. Не търсиха съкровища, не искаха плячка. Искаха нея. Той се разкашля плашещо, бореше се да поеме дъх. Вали беше твърде объркан, за да проумее какво му казва Дренги. Ще се оправиш, Дренги. Ще доведа майка Йодис и тя ще ти зашие раната. Ще видиш, че ще се оправиш. Вали, те търсеха нея. Питаха за дъщерята на лечителката. Кого са питали? Бяха пленили онова момче. Лопт. Той ги доведе и им каза коя е. Кръщяха името и дренги, се закашля и между устните му протече кръв. Момчето също ли е мъртво. Не е, избяга. Махни брадвата, Вали. Махния. Много ме мъчи. Добре, вали хвана с двете си ръце дръжката до острието щом дръпна, Дренги изпищя. Дръпна отново и брадвата излезе. Дренги кашляше, хриптеше и хъркаше. Накрая притихна. Вали докосна ръката му. Дренги беше мъртъв. Усети, че някой го наблюдава. Озърна се, лоб трънадничаше и зад кочината. Можеш да излезеш, дете. Те се махнаха. Момчето не помръдна, гледаше много оплашено. Отведоха ли я? Попита Вали. Отведоха ли я Дисла. Лоптр кимна. Накъде? Детето посочи пътеката на юг, където по брега имаше няколко широки плоски ивици. Ако датчаните бяха успели да отплават от пристанището, можеха да приберат бойците си там. Върни се на пристанището, помоли Вали. Ако срещнеш някой от нашите войни, кажи им, че слизам към Селстронт да намеря тези пирати и им кажи да дойдат, за да ми помогнат. По-бързо. Момчето не помръдваше, само го зяпаше. Вали реши, че няма смисъл да го насилва. Лоптр беше твърде потресен от видяното. Е, поне не влиза и в къщата на майка Диса, заръча Вали и тръгна към брега. Щом стигна там, обувката му подказа всичко, което беше нужно да знае. Тък му където пътеката изчезваше в пясъка и където всеки слязал на брега, би я намерил. Нейната обувка от зелена кожа. Най-хубавите, които имаше. Дисла ги носеше, когато го посрещна. Явно я е бе смъкнала нарочно от крака си. Вали закъсня съвсем малко. Бойният кораб още беше близо до брега. Не виждаше Адисла, но на кораба имаше 20 на войни. Още не можеше да схване смисъла в думите на Дренги. Вали, те търсеха нея, главата му се сгорещяваше от омразата и дори не си спомни какво чу от дренги. «Върнете се, страхливци! Аз съм сам, а вие сте 20. Такова надмощие не ви ли стига?» Никой не му отговори, датчаните припряно опъваха платното. Но за съвсем кратък миг успя да зърне Адисла. Тя се боричкаше да скочи зад борда и да се спаси с плуване. Издърпаха я грубо надолу. Ще те намеря! Изкръщява ли, нагазил във водата. Знайте, дътчани, че ако историте е зло, ще го върна хилядократно и на вас, и на сродниците ви. Аз съм Вали, син на Аутун. Аз съм вашата смърт. Нямаше никаква надежда. Не можеше да ги преследва. Всички бойни кораби бяха отплавали за срещата на кралете. Тук бяха останали само няколко фейринги, лодки с четири весла за плаване близо до брега. С тях не би настигнал боен кораб. Как щеше да я открие? Сети се за Хейтабир, пазара, където накрая попадаше всеки роб, доведен в Дания. Би могъл да я откупи, ако успееше да изкопчи пари от баща си или да вземе назаем от двобрадия. И тогава си спомни, че имаше пленен берсерк. Щеше да изтръгне от него сведенията, Тръгна обратно към бойното поле. Завари Бярки в такова състояние, че не можеше да отговаря на никакви въпроси. Изглеждаше наполовина обезумял от билките, пиенето и удара по главата. Само проклинаше и точеше Лиги. За сега нищо не го застрашаваше, но Вали се питаше колко ли ще живее, ако го спипат жителите на селото. Трябваше да опази берсерка жив, само така би могъл да намери Адисла. Пленникът беше прекалено тежък, за да го завлече сам някъде. За късмет, в този миг дойде браги с двама селени, годвастри и Балгър. С тях беше и лопт. Значи все пак бе изпълнил заръката. Как върви? попита Вали. Разгромихме ги. Пленихме един кораб. Добра работа, свършихме днес. Отвлекли са Адисла. Майка Диса е мъртва, останалите от дома. И също, доколкото знам, че нето на Браги провисна. Има ли други убити? Не знам. Онези са бързали, затова не ми се вярва да има. Не са отвели и него, нали? Вали кимна към момчето, което още гледаше с от ужас очи. Да, бързали са, иначе наистина щяха да замъкнат момчето. Щяха да вземат добра цена за него на пазара. Ти ще искаш да им отмъстиш, лобтър, нали? Подхвърли браги. Момчето не каза нищо, но се потули зад Баугър. Свалете този берсерк в селото, нареди Вали. Трябва да отговори на въпросите ми. Щом се опомни, уведомете ме. И предайте на хората, че по моя заповед няма да празнуваме изобщо до завръщането на двобрадия. И да се поставят пазачи. Два дракара се измъкнаха и нищо чудно да се върнат ако решат, че според нас опасността е отминала. Вали тръгна към долината. Къде отиваш? Попита Браги. Да си поприказвам с майка Йодис. Труден път напред. Майко Йодис, аз съм. Думът и беше много по-малък от къщата на Диса. Просто потънала в земята колиба, чието стени му стигаха само до кръста. С плоския си торфен покрив се забелязваше трудно, ако човек не е застанал до нея. Вали по тропа на вратата. Майко Йодис, аз съм. Вали. Всичко е наред. Те си отидоха. Вратата се открехна и Йодис надникна. Трепереше, но се стараеше да се сдържи, не искаше да й проличи. Колко са мъртвите? Не знам, но можеше да бъде и по-зле. Победихме ги. Прогонихме ги, майко Йодис. Тя си избърса очите. Ами Дисла? Майка Диса. За това дойдох. Аз. Офрея, Фрея, бди над тях. Прекъсна го Йодис, която отгадна, че нищо добро не е сполетяло жените. Какво стана? Майка Диса е мъртва, а Дисла е отвлечена. Тя пак го изгледа като в деня, когато научи за намерението на двобрадия да обеси Адисла, но този път умекна. Йодис беше силно привързана към Вали, само че го смяташе за леко слабоумен. Когато плени човека вълк, той доказа, че не е такъв. Знаеш ли изобщо на къде са тръгнали и какви бяха? Подозирам, че ще отидат в Хейтабир, ако не веднага, то след време. Бяха датчани, Харики и хората му. Може да я отведат в двора му или да я продадат на изток, или да направят още какво ли не с нея. Изобщо не е ясно къде ще бъде. И за това съм тук напомни Вали. Йодис го зяпна озадачено. «Искам да направиш магията на майка Диса», обясни младежът. «Тя ме насочи към човека вълк, може да ме насочи и към Адисла». Жената поклати глава. «Никога не съм я правила. Майка Диса имаше дарбата, аз само и помагах. Значи знаеш как се прави. Знам, но е невъзможно, дори да исках. Огнените билки свършиха. Растат само през пролетта, и се намират рядко. Не можем да наберем нищо още много месеци. И тези билки са задължителни. Тъй ли? Да! Вали издиша тежко. Никак не му се вярваше, че ще изтръгне сведения от берсерка, дори с изтезания, макар че това не би го възпряло да опита. Дали знаеше нещо? Той беше наемник. На Вали му беше известно, че когато двобрадия викаше берсерки за своите набези, пазеше целта в тайна до излизането в открито море, за да не нападнат те сами. С голямо удоволствие би пребил Бярки, за да чуе сведенията, само че се съмняваше в резултата. «Няма ли друг начин?» – попитава ли. Йодис вдигна рамене. «Казвай де!» – настоя той. «Има начин, но ще те убие. Какъв?» – отиваш при Один в тресавището. «Тоест, не е правено», откакто бях момиче. Но ако пророчеството е толкова важно за тебе, тогава си струва. Отиваш в тресавището Гринмир и се представяш на Бога на обесените, Бога на удавените и го питаш за онова, което искаш да узнаеш. Как да го направя, като се удавиш? Каква е ползата от пророчеството, щом ще умра? Стигаш до ръба на смъртта и там се пазариш с боговете за живота си предлагаш им каквото можеш и ако останат доволни, вземат го и ти казват каквото искаш. Че какво мога да предложа аз на един бог? Страданията си. Вали стисна зъби и кимна рязко. Правила ли си го? Не, но съм виждала. Преди много години. Княгиня Хейтър отиде в тресавището. Мислех, че е легенда. Тя успя ли? разкри четирима предатели в двора на баща си и мястото, където бе скрито имането на Тялфи. И намериха ли имането? Намериха го. Но тя не го видя. Изпитанието я е уби. Вали опря ръка в ниския покрив и се замисли. Какъв живот ще е без Адисла? Всеки умира, просто не се знае кога. Но само глупак би пожертвал живота си на празно. Ти можеш ли да го направиш? майко Йодис, не искам да умра без полза. Не е трудно, но по-важното е дали ти можеш да го направиш. Давиш се в свещеното тресавище, мястото между земята и водата. Това е портал към други места в девете свята. Само силата на волята ще ти помогне да намериш пътя. Нужна ти е не повече подготовка, отколкото на загинал воин, за да отиде във Вълхала. Вали пак кимна неохотно. Колко ще продължи? Кой знае? Трябва да се давиш и да се съживяваш, да се давиш и да се съживяваш, докато те осени видението или докато престанеш да се съживяваш. Може да се случи още първия път или десетия или никога. И не е лесно да се връщаш на сила в тези води, колкото и да те изгаря желанието да чуеш отговора. Ще се съпротивяваш, за това трябва да бъдеш вързан. Вали се бе заклел да не моли Один за нищо, но не бе очаквал да изпадне в такова положение. «Ще го направя», – зарече се той. «Има още нещо», – предупреди го Йодис. «Не само боговете чакат в деветте свята. Ще ти сложим примка. Тя е знак, за да те намери Богът, но ако разкъсаш въжетата или заговориш като великан или вещица, или нещо още по-зло, ще я използваме да те убием» не говори с великани, вали, нито с другите чудовища, които може да видиш там, долу. Носи си въжето. Щом само това е начинът, няма какво друго да сторим. Ще се нуждаеш от мъже, които да те потапят и да те вадят. Макар и вързан, ще се налага да те окротяват. А и аз нямам силата да те одуша с въжето, нито решимостта да прекратя страданията ти с нож. Твоят внук тук ли е? Тук е. Тогава изпрати го да повика хубни и ури. Помоли Вали. Хайде, време е да започваме. Вират на удавените. Разбира се, той бе идвал при вира на удавените. Намираше се в дълбока падина, сред ниските хълмове над стопанството на Йодис. Някога пленници и жертви били изпращани при боговете в тресавището Гринмир, но тук не бе умирал никой, откакто княгинята потърсила отговори. Децата обаче знаеха с какво се слави това място. Говореше се, че нощен призраци на отдавна мъртви крале и войни витаели край водата. Вали мръзнеше, докато седеше и чакаше огни и ори. Дали потръпваше от ветреца от към морето или заради нещо дълбоко в самия него. Колко хора бяха умрели тук и за какво? Места като тресавището наистина ли носеха отпечатъка на смъртта, на която ставаха свидетели, или просто настрахваше от детски спомени, отгласи на истории, с които се развличаха в дългите зимни нощи, чрез страха и вълнението. Сега му беше много студено. Облаци се трупаха от към морето, придаваха на небето железен оттенък и ръсеха дъжд. Съжали, че не си взе на металото, но се сети, че скоро го чака много по-лош студ. Пък и какво ли значение имаха тези неудобства? Адисла имаше ли на метало, за да я пази от дъжда на онзи кораб? Какво ли се случваше? Не можа да се насили да мисли за това. Зарече се, че за всяка незгода или гавра, които и навлекат нейните мъчители, ще страдат сто пъти по-лошо. Закле се, че докато не я срещне отново, никаква болка няма да го оплаши. Не би могъл да изпита по-тежко страдание от онова в мига, когато я видя на бойния кораб. Господарю, Голяма победа. Ръка на рамото му. Беше огни. Дътчаните избягаха. Добави Ори и заслугата е твоя. Славата може да почака. Отвърна Вали и кимна към водата. Предстои ми друга битка. Напомнише си, че това е обикновен вир, който ще използва подобно на рало или меч. Хугни и Ори се вторачиха в примката, която Йодис връзваше. Символа на Один – Тройният плъзгащ се възел, ако можеше да се нарече така. Огърлицата на мъртвия властител се плъзгаше само в едната посока. Затегнеш ли примката, или я сваляш с нож, или изобщо не я сваляш. Двамата мъже се спогледаха. «Ще търсиш отговори от боговете, Тейли? ли?» – попита Ори. «Искам да науча къде е Адисла. Знаете ли по-добър начин? Ще я отведат в двора на Харик. Може би да, а може би не. Могат да я продадат в Хейтабир или на всеки друг пазар по пътя. Или да я дадат на някоя наемник като отплата. Има и друго. Не му се искаше да изрече на глас догадката си, защото беше твърде странна. Спомни си онзи особняк с четириъгълната шапка. За какво бе дошъл? Ай вече бе осъзнал какво означаваха думите на Дренги. Искали са да я отведат, търсели са я викали са името и сподели той с Хогни и Ури. Защо? Вали свираме не. Каквато и участ да предстоеше на Адисла, нямаше да бъде обикновена Рубиня. Не можеше да обясни откъде е сигурен. Знаеше само, че остава съвсем малко време и не може да си позволи грешки. Това е най-добрият начин, изтъкна Вали. Хогни кимна. Направих същото и за твоя баща. Какво? Има място в Желязната гора, на четири дни път от неговата зала. Пророчески вир като този. Баща ти зададе въпроси там. Как? Както ще го направиш и ти? Хогни погледна на мутаното въже. А той намери ли отговори. Тогава започнаха най-лошите затруднения. Промълви огни. Кога се случи? Преди 4 години. Отдавна не беше добре, но срамът като че не позволи на Хогни да довърши изречението. Той не се завърна от гората, обади се Ори. Не разбирам, признава ли, баща ти живее сам в Желязната гора, обясни Хогни. Избра живота на мистик. Заваля по-силно. Внезапен бурен порив от морето с бързината на птица. Хората казват, че Один му говори в гората, дава му силата си. Хората ли го казват или майка ми? Никой от двамата не отговори. Значи беше по-зле, отколкото Вали си представеше. Подозренията, че Алтун си е изгубил ума, щяха да бъдат същинско бедствие за ордата. Кралят имаше повече врагове от всеки друг сред живите. Но сега нямаше време да мисли за това. Вали се вгледа в тъмната вода и изопнаши я напред, докато събираше смелост. Започвайте! Нареди той. Йодис поиска от Ори да върже китките и глезените на Вали, докато тя нагласи примката на шията му. Така ли го направи и господарят Алтун? попита младежът. Йодис като че знаеше какво да стори, но безпокойството подхранваше неговата неувереност. Той изрече посвещение към Один, преди да се потопи, отговори му Ори. Вали се ухили. Е, щом вече съм вързан, може би подобава да се посветя на вързан бог. Господари Локи, когато боговете изтезаваха, напътства име към видението, от което се нуждая. Господарю, не бива да призоваваш онзи бог. Възрази Ори. Нима е по-добре да разчитам на Один. Е, не. Може да се разчита на фреер за чукане, на Тир за битки и на Тор за чукане, битки и дъжд, та да, да се измиеш накрая. Други богове не са ти нужни. Один е бог на кралете, напомни Вали, нали така ни учат? И на безумните берсерки, добави Ори. Да ме прощаваш, господарю, но е самата истина. Щом ще се бия, искам да знам, че моят бог е на моя страна, а няма да ме зареже, ако го прихване нещо. Один си е коварен бог. Почитам господаря Один и неговите крале и безумци, но няма да го призова. Нито пък онзи, чието име изречети. Ори стегна въжето около глезените на княза, който му каза: Локи е враг на боговете, а не на хората. Кога си чувал да е сторил зло на хора? Убива великани, убива богове, но на хората или помага, или поне не им вреди. Иодис се намеси. Това е ритуал на Один. Той е господарят на обесените. Той е богът дал едното си око за мъдростта от водите на извора. Ако искаш помощ, ще призовеш него. И да не го призовеш сега, ще го направиш, когато си вътре. Повярвай ми. Тя сложи примката на шията му. Заклел съм се да не моля този бог за нищо. Заяви твърдо главо вали. Или ще го помолиш, или ще умреш. Йодис нагласи примката делово, сякаш приглаждаше туниката на детето си, преди да го изпрати на пазара. Да се надяваме, че няма да я използваме, промърмори тя. Стой далече от тварите на мрака. Говори само с Бога. Как ще ги различа? Нямам представа, призна тя. Майка Диса все казваше, че магията е гатанка, а не готварска рецепта. Вали кимна. Както беше вързан, не можеше да пази равновесие. Тя донагласи примката и го целу на почелото отнесете го до средата на тресавището. Хогни и Ори вдигнаха вали, но им беше трудно да го носят двамата. Накрая Хогни го метна на рамо и тръгна по жвакащата земя към водата, а пред него Ори опитваше има ли къде да стъпи. Спряха в средата. Хогни смъкна вали и го задържа прав. Водата беше ледена и им стигаше до коланите. Вали трепереше. Да призова ли аз один, Предложи Хогни. Йодис тръсна глава. Князът трябва да го призове. Ти си мълчи. Ако богът се яви, да не се наложи да го молиш на колене да си отиде. Готов ли си, Вали? Да! Потопете го и не пускайте, докато не ви кажа да го извадите, нареди Йодис. Хогни ти го задържай под водата. А ти, Ори, дръж въжето. Нека ножовете са ви под ръка той ще доближи адските порти и ако нещо го обладае там, няма да го оставим жив в този свят. Защото така се раждат блатните чудовища. Тримата мъже се спогледаха. Ако е нужно да ме убиете, направете го, успокои ги Вали. Няма да ви смятам за убийци на сродник. Майка Йодис е свидетелка на думите ми. Що ме тъй, господарю, сядай във водата, казах огни. Първия път беше най-лесно. Вали просто остави краката си да се подгънат и полегна назад в тресавището, сякаш се отпускаше в морето на сред летен ден. Затвори очи и не видя как тъмната вода се сключва над него. Паниката се забави още няколко удара на сърцето. Отначало му се струваше, че не е самият той, а само наблюдава, още не бе вникнал в опасността и се заблуждаваше, че е лесно да се изправи. После страхът се стовари върху него като морски прибой. Отчаяно се нуждаеше от въздух. Напъна се да стане, не можа и се помъчи да седне. Някой го натискаше с бутуш по гърдите. Чуваше променени гласове от към повърхността и трудно устоя на желанието да им извика. Загърчи се и изпълзя изпод бутуша, понечи да застане на колене, но тласък отстрани го обърна по корем. Някой опъваше ръцете му, след това коленичи или седна върху него. Хогни и Ори изпълняваха обещанието си. Помагаха му да остане под водата. Бореше се да задържи въздуха в дробовете си. Ужасът го смазваше и чувстваше, че се дави в страха също, както във водата. Въжетата не се разхлабваха, натискът върху гърба и краката му беше непреодолим, почти като част от тялото му, сякаш се превърна в толкова тежък великан, че силите не му стигаха да помръдне не успяваше да махне въжетата да се освободи. Вали се напрягаше да помни, че сам избра да бъде тук, че искаше това, но напразно. Завладя го животински ужас, който не търпеше възражения, и Вали започна да напъва към повърхността. Отвори очи, за да потърси светлината, но в мътната вода виждаше не по-добре, отколкото са стиснати клепачи. Волята му поддаде и той вдиша. Плюза кашля се и гърлото му се сви в спазъм. Изгареше от желание да се раздвижи, но вече не можеше, колкото и да риташе мислено. Жаждата за въздух беше като уловена в капана на главата му и блъскаше да изкочи. Вали продължаваше да се бори, паниката потисна дори отчаянието. А после със същата внезапност ужасът изчезна и се почувства умиротворен, все едно всякакви грижи. Те губи и страхове бяха лишени от смисъл дреболи и предпокоя, споходил го подобно на майчина целувка по челото на заспиващо дете. Светлина и шум, силни удари и усещане за движение. Тревата беше студена. Някой го пляскаше по тила. Опита да се защити, но ръцете му бяха вързани. Лице се проясни пред очите му Йодис. Нищо ли? Вали кашляше и пръскаше вода и слус от носа и устата си. Нищо. Нуждаеш ли се от почивка? Вали мислеше какво преживява Адислав Дракара на датчаните. Никаква почивка. Трудно избута думите от гърлото си, пресъхнало и продрано. Мускулите му подскачаха по костите от силното треперене. Потопете го отново, заповяда Йодис. Завали времето стана гъвкаво, Подътливо като парче кожа, което можеш да разтягаш или да свиваш, като къс желязо в ковачница, нагряван и охлаждан, огъван и изправен. Във водата, всеки удар на сърцето се проточваше по цяла година. Щом го извадеха, слънцето сякаш подскачаше нагоре-надолу, подобно наметнат плосък камък над водата. Колкото и силна да беше волята му, вали си даваше оттих. Отначало го развързваха докато почиваше. После престанаха. Вали можеше да каже: Върнете ме във водата. Но тялото му не беше способно да допусне това и с всеки следващ път се боричкаше по-настървено. В началото успяваше да се владее, докато не го отнесат в средата на тресавището. Ден по-късно се съпротивяваше и извън водата. За него тресавището вече беше средоточие на ужаса, а нямаше видения, нямаше прозрения или откровения само страшна черна вода, която го покриваше, натиск отвътре, докато въздухът напираше да изкочи от дробовете и натиск отвън, докато водата напираше да нахлуе в гърлото му. Струваше му се, че тежка чернилка дърпа мозъка му, и то повече отляво, а това неравновесие му причиняваше главоболие, от каквото не бе страдал досега. Гърлото му се възпали, едва говореше. Нямаше тълпа, дошла да види магията. След бягството на датчаните хората от рода, Ригир се събираха да поменат мъртвите и да се грижат за ранените или си седяха от дома с децата зад залостените врати. Само Адисла бе отвлечена, но загинаха 10 души, а ранените бяха още повече. Хората пиеха, но не на пиршества, а с надеждата да оталожат мъката и да си спомнят само за славните мигове. Единствено Браги и децата на Йодис идваха да гледат как Вали страда. Йодис изпрати момичето си да донесе супа, обаче Вали не можеше да пие. Гърлото му се бе свило, затова само трепереше премръзнал и гладен в почивките между давенето. През първия ден успя да се потопи 12 пъти, през втория – 4 пъти. На третия ден липсата на сън притъпи силата на преживяването и той се насили да влезе във водата 8 пъти при вечер започна да вижда. Докато се давеше в тъмната вода, Вали беше и на друго място, освен в тресавището. Пак студено място, но нито мокро, нито тъмно. В този повратен миг между паниката и покоя на давенето, той се озоваваше в наглед блещукащ тунел, чието скални стени излъчваха мека, чужда светлина. Вали беше убеден, че има още някого, но не знаеше кой е с него. Долавеше присъствието като мелодичен звук, като настроение или мисъл. Никога не му се бе случвало подобно нещо. Докосваше съзнание, което му напомняше за река, винаги променлива и винаги същата. И също като река имаше течения, които можеха да го завлекат надолу. И когато го извадиха от водата, видя неори и хогни, а онзи непознат червено мъж с наметало от оролови пера, който го вдигна в чистия студен въздух. И чу, може би, познат глас. Отдай се напълно. Мъжът изчезна. А Вали вече не издържаше. Знаеше какво е нужно. Не можеш да стигнеш до портата на смъртта, ако още се озърташ към живота. Трябваше да пристъпи дръско напред. Представата го споходи не с думи, а като потребност, като стремежа на затворник към свободата – Нещо го сковаваше и беше необходимо да щупи оковите. Двамата мъже го издърпаха нагоре и той се отпусна в ръцете им като провиснал стрък. Господарю, каза му Ори, ти се опита. Няма нищо за теб тук. Не. Възрази Вали, макар че по-скоро изкашля думата. Хогни и Ори го понесоха към брега. Не. Спряха. Какво господарю? Вали се застави да говори, насили будящите си дробове да изтласкат въздух през затвореното гърло, за да изрече думите. Беше слаб и изтощен, трябваше да сложи край на това страдание на всяка цена. От към морето тръбяха рогове и се надигаше гълчава. Двобрадия се завръщаше. Това не означаваше нищо за Вали. «Не ме въдете!» – изхриптя той. «Решил си да умреш ли?» «Водата?» смънкава ли? Нямаше обяснение. Небето беше пещера, почерняла от дъжда, а светлината – неестествена, подземно сияние като онзи тунел. Усещаше всичко приглушено, сякаш мракът на тресавището не го пускаше. Бълнуваш, господарю! Увещаваше го хугни. Майко Йодис, той казва пак да го потопим. Йодис потрепваше с крак погледна през рамо към морето, мислеше за момичето на датския кораб. Разбира се, князът щеше да бъде изваден от тресавището на края, но дали не беше време да остане под водата за по дълго? Много по-дълго. «Правете каквото ви казва», каза тя. Сега пък хугни и ори се подвумиха, но вали взе решението вместо тях. С последния остатък от силите си той се хвърли обратно във водата. Магическо мислене. Кралицата на вещиците обработваше лунния меч, когато осъзна, че магиосникът е открил Вали. Някога тя бе взела оръжието на Алтун, подтикната от внезапно хрумване. Но не при умица като на обикновен човек, а решение повлияно от магическия усет. Знаеше, че мечът е важен. През годините, след като кралят дойде в пещерите, тя прозря какво е значението му. Вълкът щеше да убие Один – но след това трябваше да умре. Древното пророчество посочваше ясно какво ще се случи. Один ще бъде повален, а после по-благ, по-човечен бог ще убие вълка. Ако предвестието на този сблъсък наистина щеше да настъпи по време на нейния живот, значи онзи бог щеше да се нуждае от оръжие. Вълкът не можеше да бъде убит с обикновено острие, иначе не би успял да победи краля на боговете в схватката значи беше нужно да омагиоса меча. В долните пещери имаше тесен каменен клин, където на зъбеният таван срещаше неравния пот. От край време кралицата на вещиците си мислеше, че прилича на вълчи челюсти. И тя заклещи меча в тях, досущ като меча между челюстите на вълка Фенрис. Месеци наред си представяше оръжието като предмет, който може да порази свирепия бог. Вещицата има такава мощ в магията, че самата е полубогиня, и представите, и се различават от човешките, които се мяркат за миг и вече не съществуват, щом вниманието се отклони. Нейните представи приличаха повече на живи същества, на мисли паяци, които изпълзяваха от яйцето на нейното съзнание върху обекта на съзерцанието – меча. Там чакаха да оплетат всичко, което ще се изправи срещу оръжието в бъдещето. Тя убеждаваше сама себе си, че мечът ще погуби вълка, а сестрите седяха с нея и споделяха вярата ги. Към края на съзерцанието им тази представа се бесляла с лунния меч и щеше да изкриви погледа към света на всички, които се сблъскат с оръжието сред тях и на самия вълк. Гулвейг знаеше, че щом на нещо му е по силите да срази Один, то не може да бъде убито от дребна магия, а всичко беше по-слабо от магиите на краля на боговете и все пак тя съзираше надежда. Князът бе отгледан с разкази за сраженията на неговия баща, той бе чувал неведнъж за изгубения вълшебен меч. След като бъде погълнат от вълка, съзнанието му щеше да се слее с съзнанието на неговия брат. Тя вярваше, че това е разковничето за смъртта на вълка. Не би се наложило магията да смазва защитата на вълка, а щеше да се промъкне през пукнатината, създадена от човека, Пожертвал живота си, за да доведе Фенрис на земята. Съзерцанието беше към края си, когато вещиците доловиха кратко прекъсване в потока на света. Така спящият в каруца изведнъж усеща, че возилото е спряло. В вали бе прекрачил към магическото пространство на виденията и пророчествата, което вещиците обитаваха, и те сякаш чуха стъпките му пред прага кралицата на вещиците знаеше, че има още някой. Чу на певи и барабани, видя очите на магиосника. После усети приятното привличане на студената вода, спазама в гърлото, неистовото желание да вдиша, напиращото отчаяние в главата и се потопи в съзнанието на Вали. И до сега и беше известно, че мъжката магия е слаба. Ритуалите на вълчия, шаман Квелт Улф, например, повлияваха света на материалното, но сестрите в троската стена трудно биха разпознали някаква магия в тях. Тези ритуали се изпълняваха без вникване в руните и в очите на кралицата на вещиците бяха не по-силни и устойчиви от къща без основи. Тя чувстваше, че присъствието на синеокия магиосник е някак крехко. Виждаше образи, изригващи на тласъци от барабана му, тичащи вълци, елени, Мечки изкачаха от опънатата кожа като фигурки от клечки и се понасяха към тресавището. Какво ли се опитваше да направи? Тя се остави да потъне в ритъма, преобръщаше го всякак в главата си. Скоро разбра и го овладя. Сега тя повеляваше на ритъма. Магиосникът се съсредоточаваше прекалено върху мъжа в тресавището и не подозираше, че и тя е тук, а ударите на барабана му са променени – и изсипват всичките му тайни в паяжината, опъната от съзнанието на вещицата. Мислите му бяха открити за нея. Той бе издирвал близнака, пораснал като княз, досещаше се колко е важен, но изобщо не разбираше как да постъпи. Това зарадва кралицата на вещиците. Връгът беше в нейна власт, с отклонено внимание, без да знае, че тя присъства а с опита да повлияе на младежа в тресавището, чрез своята ограничена магия се бе напъхал в клопка. Тя почувства руните да се надигат у нея като остър шип за обождане, огън за изгаряне, лед за смразяване, вода или земя за спиране на дъха. В мрака на пещерата усети нечия ръка да хваща нейната. Обърна се и в мъждукането на свещ от китова мас видя жена с съсипано лице до себе си. Тя се усмихваше. Прозрение на хлу – в ума на вещицата, която забрави за странната жена. Голвейк разбра, че магиосникът, ако ще да изглежда толкова слаб, всъщност е Бог Один. Значи всяка уязвимост, която показваше, беше прикрита сила. Можеше да го нападне, но той щеше да оцелее и вероятно би осъзнал кой е, за да пробуди мощта си и да я съкруши. Пламъчето потрепна и сенките сякаш се проточиха пред очите и, докато долавеше как нейните, непоколебими в убийствата, предшественички я наблюдават от скалите наоколо. Знаеше, че в внезапната им поява има послание. Магическото мислене на глед може да е близо до лудостта, но подобно на някои видове безумие има свойства и на гениалността. Още първите вещици бяха узнали, че один се е захванал с женска магия. Единствен той сред мъжките същества бе станал майстор на женското изкуство, Сейт, както го наричаха мнозина. А Локи бе казал на Голвейк, че Богът ревнува знанията и ще се разправи с нея заради твърде голямата и изкусност в магията. Богът мразеше могъщите магиосници в земния свят и идваше в него, за да ги убие. Чудесно, рече си тя. Ако Богът дойде в земния свят – и тя го накара да види себе си като най-могъщия магиосник, той ще порази сам себе си. Така би изиграла Бога да убие собственото си въплъщение. Знаеше се, че Один мрази всичко. Дали би спестил и на себе си тази омраза? Не. Тя щеше да помага на магиосника, да му дава сила, и да отслабва себе си, за да стане незначителна в очите на мъртвия Бог, и да прикове вниманието му към Неговия земен носител. За нея беше ясно, че той е видял достатъчно, за да тръгне по този път. Виденията му бяха показали вълка и момчетата, и сега той се опитваше да призове съществото, за да стане Негов покровител. Руната Вълчи Капан бе разкрила на вещицата, че дъщерята на лечителката е обвързана с братята и с преобразяването им след време врагът на Гулвейк разполагаше с почти всичко необходимо да призове вълка. Но без нейната помощ не би се справил никога. Момичетата в пещерите умираха, не защото вещиците бяха нападнати. Смъртта им беше някакво пророчество, напътствие, дори може би проява на собствената и магия, която подсказваше пътя. Вещиците знаеха от край време, че разковничето на магията е в болката и потреса, тя прозря, че сега разковничето на оцеляването е в слабостта. Щеше да намали мощта на сестринството, да подхранва силата на врага и да му помага в магията, която ще го унищожи. Преди си мислеше, че тя ще призове вълка, за да убие Бога. Сега разбираше, че Богът сам ще призове вълка. Магиосникът бе постигнал много и без руните. С тях, казваше си тя, щеше да се хвърли през глава към участа си. Голвейк реши да изпрати дар на своя враг. Една от старите сестри носеше руната, която светеше подобно на фенер в тамата и даваше проникновение и яснота във виденията на вещиците. Тя умираше в горните пещери. Нейната наследница седеше наблизо в дълбок транс, за да приеме руната. Това отсъди Голвейк не биваше да се случи. Диса бе казала истината за магията. Заклинанията не са готварски рецепти, макар че много от тях си имат съставки и начини за смесването и изпичането им в тъмната пещ на съзнанието. Все пак повече приличат на загадъчни фигури, чието части първо трябва да бъдат разпознати и чак след това събрани в едно цяло. Или дори на бродерия, но създавана с болка и себеотрицание, а не сигла и конец. Във висшите си равнища магията се състои от чувства. Изострила усета си през годините в мрака, кралицата на вещиците знаеше, че хладната мисъл не постига нищо. За да осъществи замисъла, нужно беше просто да започне, да хване онези невидими нишки на агонията, на отчаянието и да изтъче с тях нещо повече от простия им сбор. Гулвейк се отпусна в транс и помисли за умиращата вещица. Дишането и зачести, крайниците и станаха немощни – в съзнанието и витаеше опадъкът, болести, издути трупове на погубени от треска, вонящ дъх на умиращи старици. Миризмата сякаш полепна по кралицата на вещиците и тя се увери, че смъртта на старата вещица е праведна. Нещо изящно и прекрасно. Извървя заедно с нея пътеката на предсмъртните спомени. Видя, как момичето било доведено в пещерите, преживя с нея страха от тамата, мъките на обучението и ликуването когато руната най-после грейнала в нея и я свързала неразделно с другите сестри. Усети и призрачното присъствие на останалите вещици в съзнанието на старата жена и им каза, че е време да се оттеглят и да се сбогуват със своята сестра. Вещиците избледняха и кралицата почувства как залиняват и мислите на умиращата. Щом сестрите се махнаха, Голвейк остана с нея в сумрака на ума й. Руната сияеше с на фар. Голвейк я взе и старата вещица умря. Момичето, което трябваше да поеме руната, чакаше в тамата. Все още в транс, кралицата на вещиците вдигна ръка и момичето се строполи мъртво. Тогава голвейк се върна привали в тресавището и запрати руната към магиосника. Човик, барабанният ритъм се запъна, когато руната проникна в него. Вещицата се усмихна на себе си той щеше да стигне до проникновение и яснота, както никога до този миг. И щеше да разбере какво да прави, когато му предаде следващата руна. Тя извади малкото парче кожа и плъзна палец по очертанията на руната Вълчи Капан. Вещицата знаеше, че магиосникът вече е научил за нея. Представи си Вълчи Капан и отвори съзнанието си подобно на отровно цвете, за да покаже тъмния нектар на руната вътре нещо посегна настървено в главата и дереше и късаше. Кралицата се пребори със себе си, за да не отвърне, да не издигне защитата си. Струваше и се, че нейните очи ще изкочат от кухините си, докато барабанът на магиосника сякаш изчегъртваше с длето руната. Тя се свлече напред от носа и устата и потече кръв, хапеше пръстите си, за да не усеща толкова силно болката в главата сподели възторга и страданието на своя враг, когато руната плъзна пипалата си в ума му. Вещицата беше доволна. Въплащението на Бога пое по пътя, водещ към самоунищожението. Сега наистина беше способен да призове вълка, значи щеше да умре. Тя изплува от унеса и потрепери. Извършеното убийство на една от близките и бръмчеше в нейното съзнание, като освирепял стършъл в летен ден. Навлезе още по-дълбоко в лудостта, но и това изглеждаше правилно. Стана, за да отиде при мъртвата си сестра. Щеше да й бъде от полза, ако застане лице в лице със стореното, попие последствията му, погали косата на старицата и поседи при нея в тамата, докато гние. Убийството, огризенията и скръпта бяха сечива, с които можеше да издълбае нови тунели в лабиринта на магическото си съзнание. Тя се изправи, без да забелязва ръката, която и помогна да се задържи на краката си. Бягащ вълк! Този път паниката беше някак по-приглушена за Вали, размътена от умората. Не издържаше повече и вдиша, усети стягането на гърлото, неволния гърч на мускулите, докато напъваше да излезе на повърхността. Опита да се отпусне, за да се случи каквото имаше да се случва. И страхът се свлече от него, изчезна като баласт, хвърлен от кораб. Той не мърда, казах огни. Ориса му поклати глава и погледна надолу. Дъждът заваля опорито, неуморно навяван от към океана. Целият свят изглеждаше направен от вода, тресавището и ограждащият го склон бяха сиви петна под почернялото от бурята небе. Вали чувстваше, че неизбежната смърт е умиротворяваща и уютна. Тя идваше с обещание за края на всички грижи. Смъртта беше като топла постеля, на която да се сгуши, като мръвка за прегладнелия. Някой или някой се бяха наместили в съзнанието му. Усещаше враждебно присъствие. Струваше му се, че е изтикан, че е като гост в собствената си глава. Натрапваше се мъж, но едва се задържаше, и се бореше с жена, в чието съзнание пък долавеше дълбочината и заплахата на океан. Но мъжът побеждаваше. Той отне нещо от жената. Обичайните сетива и мисли не схващаха какво е това нещо. То му се яви като форма, като прорез в света наоколо, като разръфан процеп в тъканта на сътворението. Вали пак се озова в тунела, скалните стени светеха, сякаш по тях се процеждаше вода, въздухът натежаваше студено. Залялата пода вода стигаше до коленете му. Озърна се и видя странна фигура. Мъж с корава вълча маска, направена от дърво и козина. Държеше плосък барабан. «Защо съм тук?» С чудато глух глас попитавали. Мъжът с маската заудря по барабана. Вали се досети, че така призоваваше нещо, намиращо се в него. Светлината се разлюля, и той пак доловил онова нещо. Избликваше от към кожата на барабана, рееше се, разтърсваше се и пулсираше пред очите му. Вали знаеше, че съдбата се определя по рождение. Бъдещето е пътека между планини и не можеш да се отклониш от нея. Легендите за норните, трите жени, които седят под световното дърво и предат нишките в съдбата на всеки човек, му бяха внушени от най-ранно детство. Но сега му предлагаха нещо. Чрез тази форма, неизразимо ужасна, някакво съчетание между нож и игла, можеше да среже нишките на живота си и да ги съшие наново. Извита като кука и остра, но и безплътна, по-скоро идея, а не предмет. Необикновената форма внасяше безредие в света и причиняваше още бъркотия. Тя беше руна. Сега я виждаше, но мисълта за нея някак се изместваше към границите на ума му. Все едно си я припомняше от съновидение. Барабанът биеше заповедно и овали се засилваше желанието да легне във водата, заляла тунела. Той се подчини, отпусна се назад, разпери ръце, изви краката си и наведе глава напред. Тялото му се разкриви подобно на формата, която сякаш обхващаше цялата му същност, цялата му съдба. Вълчи капан. Сега му се струваше, че той е само въплъщение на смисъла, вложен в руната. Разбра, че му се предлага избор или тази форма, или никаква руната или смъртта. Изведнъж представата, че самият той е руната, изчезна. Вали се изправи. Руната беше човекът вълк, когато плени в планинските подножия. Носеше се над водата в тунела. След това се превърна в Адисла. Тя лежеше на гръб, гънките на роклята и бяха разтлани, ръцете разперени и краката сгънати в същата поза. Той се рееше над нея. «Мила, къде си?» «Аз съм. Това е мястото». Друг глас. Не се съмняваше, че го е чувал преди. Да, гласът на онзи мъж сред защитниците на селото, странния бледолик, непознат с наметало от орлови пера. И той ли бе призован от биенето на барабана? Какво място? Мястото, където си изгубен. Барабанът сякаш го раздрусваше, извличаше нещо, което беше в него. И предизвика движение също като стъпка, дала началото на свличане. Рев. Глас, какъвто не бе чувал. Задавено, продрано от прищване на необоздана омраза. Изведнъж се озова на земята, а на мястото на Адисла се появи великански, точещ лиги вълк по-висок от него. Звярат бе вързан за скала с тънки въжета. Врязали се в плътта му подобно на върви по провесен за опушване бут. Мяташе се, напрягаше се да стане, но не можеше, все едно бе хванат още при раждането си и краката му не издържаха тежеста на тялото. Още по-страшна беше устата му. Зайнала кървава рана, вечно отворена от пъхнато парче мътен метал, врязало се и нагоре, и надолу. Глас прилиташе през главата му, сух и бърз като тропот на чакъл по канара. Когато боговете се увериха, че Фенрисулфър е окован здраво, взеха въже, наречено тънкото, и го вързаха за скала, наречена писък. Звярат се опита да охапе боговете, а те взеха надежден меч и го пъхнаха в устата му, за да не се затварят челюстите. Там ще лежи вълкът Фенрис между мъки на яве и страдания на сън до края на дните. Тогава оковите ще паднат и боговете ще бъдат разкъсани. Звярат се напъна, надигна се леко, свлече се, олюля се нагоре и пак понечи да скочи напред, огромната му глава бе остремена към вали. Изтерзаният море звучеше като стъргане на желязо поточилен камък, но хилядократно усилен. Вали беше обзет от страх, но не какъвто би изпитал в битка. Сонзи страх би могъл да се пазари, да му каже, че ще го послуша, само да почака маничко. Този страх беше като страха от удавене, от погребване жив, когато ужасът от небитието, от ръката на смърта, заличила сетивата и спряла дъха, смазва неумолимо. Когато хватката на паниката се стегне, бориш се с зъби и ногти, а единствените думи в ума ти са не това, само не това. Вали се обърна да побегне, но сега стените го притискаха. Той беше уловен в малко мъждукащо кълбо сред обгръщащ мрак. Мъките на вълка бяха и негови. Усещаше жаждата за свобода, като задушен полъх по лицето си, изпитваше омразата към впитите въжета, пронизващата болка в челюстите. Давеше се не във вода, а в страданието на вълка, сякаш звярат го поглъщаше не с устата, а със съзнанието си. Трябваше да се измъкне, да диша, да живее. Кръвта топтеше в ушите му. Или беше барабанът? Погледна нагоре. Мъжът с барабана стоеше над него, а коста, с която удряше, бе добила очертанията на руната. Помогни ми, помоли Вали. Мъжът престана да бие барабана. Хвърли руната към Вали. «Превърни се!» И Вали подивя. Както стоеше в тресавището, Хогни беше съборен от внезапния ритник на Вали. Той разкъса въжетата. Кресна Орина Йодис. «Ами стегнете примката и го убиете!» Хогни се опита да затегне примката, ала беше твърде късно. Вали вече държеше въжето и дръпна го с все сила. Хогни бе омотал края на въжето около кръста си и князът го притегли към себе си. Докато мудно се опитваше да махне въжето, вали го връхлетя звой, пръскаше слюнки, хапеше и блъскаше. Браги, който стоеше на брега, скочи в тресавището към борещите се мъже. Ори извади ножа си и нападна вали в гръб, но се поколеба в гибелен за него миг. Все пак това беше наследникът на неговия господар. Князът, като че усети опасността, извъртя се и прекърши шията на Ори с един удар – Йоди си спищя. А Вали пак налетя към Хугни. Но сега Браги се стовари на гърба му. Хугни докопа краката на княза и двамата войни изнесоха мятащото се тяло от тресавището. А там и други се накачулиха върху Вали, притиснаха го към земята, задушаваха го. Бяха бойци на двобрадия, а зад тях свирепо начумерен в пълното си бойно снаряжение. Ризница, шлем, щит и меч стоеше кралят. Вали тънеше във видения. Все още различаваше, че пред него са войни от рода Ригир, но ги възприемаше не като хора, а като знаци на болката и смърта. И можеше да вкуси тяхното недоверие, завист и страх, сякаш чувствата им ги обгръщаха като облаци. Чувства, които вдишваше, от силната ненавист до дребните връжди, а той беше способен да ги различи и назове подобно на миризмите отготвено в ден за пиршество пак понечи да се възпротиви и примката се стегна на шията му. Започваше да се упомня, да осъзнава кой е. После всичко изчезна и го покри другата ма, друг студ по гърба. Той примига повърна вода и отвори очи. Хубни се взираше в него отгоре надолу. И отново му причерня пред очите за миг. «Изправете го!» «Изправете този мръсен убиец на сродници!» Задържаха го прав. Вали усещаше костите си непоносимо тежки, все едно не го вдигаха от земята, а го изравяха. Срещу него беше познато, разкривено от ярост лице. «Ще си платиш за това!» – обеща му двобрадия. Не биваше никога да се доверявам на ордата. Нищо чудно, че изпратиха тебе. Най-безполезния си потомък. Е, поне ти ще платиш с кръвта си. Князът се стремеше към смърта. Ние ще му угодим, момчета, нали така? Вземете оръжията и на другите шпиони. Пет копия се насочиха към Браги, докато други бойци извиха ръцете на Вали зад гърба му. Заведете го в залата. Искам събранието да бъде свикано скоро. Той не може да умре без тяхното съгласие. И това не е екзекуция. Искам всички да си го набият в главите. Това е обявяване на война. Подкараха Вали средници нагоре по хълма, а той се давеше и задъхваше. Умът му приливаше от видяното под водата, вълка-пещерата, но над всичко беше споменът за Адисла, човека-вълк и самия него, разкривени от страховитата руна. Знаеше, че съдбините им са свързани, това му носеше и отеха, и страх, съд. Някои надигнаха глас срещу екзекуцията на Вали. Арнхват разказа как князът е организирал отбраната. Хакири стъкна храбростта му в битката. Но Двобрадия изреди силни обвинения. Събранието се състоя два дена след като извадиха Вали от Вира, но веста бе разнесена бързо и само хората от най-далечните стопанства не дойдоха. Всички се стичаха в Ейкун да чуят за нападението на датчаните и да видят шпионина, заловен от Двобрадия кралят изложи своите доводи с присъщата си груба прямота. Първо, Вали знаел за набега и повикал нашествениците по време, когато двобрадия бил далече. Второ, убил Дренги от ревност заради Адисла. Обвинението не можело да се успорва, защото момчето Лоптър го видяло да стои над трупа с брадва в ръка, а и на свински гръб го чули да казва на Дренги, че трябвало да умре. Трето, когато враговете нападнали, той се опитал да избяга с ценни чаши и блюда, но му попречили същите хора, на които той се стремял да помогне. Знаел, че макар да е довел берсерките в Ейкунт, те нямало да го разпознаят в яроста си, затова побягнал, оплашен от мечовете им. Четвърто, дори в стената от щитове отказал да вземе оръжие в ръка и спасил един нашественик от сигурна смърт. А когато разбрал, че е неизбежно да бъде разобличен за злодеянията си, отишъл при Вира, за да отърве кожата с магия. И още нещо, ако изобщо беше необходимо да се добави нещо. Предателят дори говореше езика на враговете. Защо си е направил труда да го научи, ако не за да се оговори с тях? Вали не можеше да продума. И гърлото му се бе свило след мъченията в тресавището и умът. Той бе отнесъл със себе си нещо от онази вода, натиск отвътре в главата, прекомерна тежест, заради която тялото не можеше да крепи главата. Чувстваше, че е пристъпил близо до скритото в себе си и е изтласкал в страни света на обикновеното. Събранието беше като сън за него, трудно схващаше смисъла на ставащото. Имаше лица, някои познати, други не. Неприветливи жени населени го гледаха с укор, сред войните пък някои бяха дружелюбни, за други не можеше да определи. Останалите се настроиха враждебно. Мнозина бяха на негова страна, но сражението е неспирна бъркотия. Онези, които бяха в пристанището при идването на врага, не можеха да опишат точно какво се е случило. Двобрадия им натрапи своето тълкуване. Вложи смисъл в случките, назова героите и страхливците. Мислите на валита мяркаха се размити като дневната светлина през водата в тресавището. Той трепереше, по избледнялата му кожа избиваха петна. Гласове около него твърдяха, че това показвало какъв слабак е князът. Всеки от мъжете, които бяха придружили двобрадия на срещата на кралете, нарече вали страхливец и изменник. Срамът, че ги е нямало тук, когато дътчаните са нападнали, насищаше с злоба обвиненията им. Двобрадия знаеше, че не е изпълнил дълга си пред своя народ. Остави се да го подмамят твърде лесно. Позволи си безгрижие след дългите мирни години. Нуждаеше се от изкупителна жертва. А Вали, чужд на ригир и чущ на героичния кълъп, подхождаше чудесно за ролята. Грешката на княза беше в заблудата му, че е достатъчно да се държи като герой. А трябваше и да говори като герой, да се пъчи извлечението си към оръжията и кланетата, вместо да им се присмива и да си бърбори с жени около домашни огнища. Когато той оглави от браната, надхитри берсерките и извоюва победата, мнозина трудно повярваха на очите си. А когато двобрадия наблъска вношенията си в главите им, вече не вярваха и на очите си. И кралица Ирса неволно бе застрашила живота на своя син. Направи грешка, каквато Алтун, ако още имаше разсъдъка си, не би допуснал. Тя се опасяваше от склонността на дътчаните към коварство, затова не отиде на срещата на кралете и отвои охраната на своите брегове. Знаеше, че ще има набег срещу Ригир, но подозираше, че дъчаните може да си набележат повече от една цел или да настъпят в земите на ордата, ако постигнат успех в Рогаланд. Отсъствието на ордата от срещата се превърна в предостатъчно доказателство в устата на Двобрадия. Вали е шпионин, повтори кралят, изпратен в неговия двор с тази цел още като дете, придружен и обучаван на лукавство от измамника Браги. Старият наставник на Вали беше до него пребит и вързан. Браги отричаше грамогласно, но Двобрадия заповяда да го усмирят. Събранието гласува и гласовете срещу тях натежаха стражите на двобрадия хванаха Вали и го извлякоха навън. Нагоре по хълма бе изкопана яма, двойно по-дълбока от човешки ръст и толкова широка, че никой да не изпълзи от нея, като се опира и на двете стени. Вали не забеляза това, когато го хвърлиха вътре. Усети само падането и усилието да си поеме дъх след това. Долу беше влажно. Макар, че дъждът спря, на дъното имаше поне два пръста вода. Вали бе останал с парцаливи дрипи по себе си след всички премеждия в тресавището и сега мръзнеше. Въпреки това изтощението го потопи в дълбок сън. Чу гласове край ямата. Спори боричкане. Нещо голямо и тежко се стовари шумно върху него. Копелета! Извика браги. Вали го избута и той се търкулна в страни с рогатня. Поисках съд чрез двобой. Браги беше бесен. Не го интересуваше нищо, освен несправедливостта и вали май го бе чул да се оплаква и докато падаше. Вдигна глава към звездния квадрат горе, после огледа стените на ямата. Преглътна. Усещаше гадна болка в гърлото и още една в главата, да не е самичка. Спомни си как някога стъпи върху раменете на Браги, за да се промъкне в църквата. Това беше начинът да излезе от ямата. Вали беше убеден, че ще се хване за ръба и ще се издърпа. Но дали щяха да му стигнат силите? Под осветеното от луната небе се показа лице, сякаш в отговор на безсмисления въпрос. Имаше пазачи. Скатеренето само щеше да си изпроси удар в лицето с дръжката на копие. Понесът чрез двобой ми дължат. Браги чак, блъскаше си умруци по стените от яд. Холнгънг, както си е редно. Не можеш да предизвикаш краля на двобой. Събранието ни осъди. Князът говореше бавно и тихо, за да щади гърлото си. Аз го предизвиках, натърти Браги. И той ще избере кой да се бие от негово име. Вали се облегна на пръстената стена. Лютива миризма проникна в ноздрите му. Позная. Изгаряха мъртъвците на брега в паметта му изплуваха от къслични мигове от стореното. Аз убих Ори. Да. Значи наистина съм убиец на сродници. Тресавището те омагиоса. А и той те нападна, не забравяй. Опита се да те наръга с нож. Добър защитник пред съдилището би излязал от тебе. Но аз го убих. А той ми беше сродник. Поседяха с мълчани. Вали опитваше да се примири с престъплението си не можеше. И то стигаше, за да заслужи смърт. Накрая каза, ако победиш, ще ти върнат свободата. И това е изход от тази бъркотия. Господарю, знаех си, че ще ме разбереш. Отвърна браги, за това ти съобщавам с удоволствие, че отправих предизвикателство и от твое име като твой верен васал. Вали едва не се разсмя, но болката го възпря. Кой ще излезе срещу мен от името на краля? Лейкр, каза Браги. Вали пак преглътна тежко. Двобрадия знаеше какво прави. Изправеше го срещу брата на Адисла. А ти? Ще се бия с берсерка на ето дъчаните. Още ли е жив? Да. Двобрадия му обеща свободата, ако ме победи. Вали погледна наставника си. Стар си беше, все още полезен с опита си в стена от щитове или при набег, но в двубой нямаше как да се мери с берсерка. Да, Браги имаше хитрините си, уменията и несломимата воля. Но берсеркът беше в разцвета на силите си, същински великан и вече предводител. И все пак Вали се радваше за Браги, който щеше да умре тъкмо както би искал. Браги разгада какво се върти и ума му. Това е най-доброто, което можех да направя. По-добре така, отколкото на въжето, а? Няма да се бия с брата на Адисла. Заяви Вали. Значи той ще те убие. Да. Заслужавам си го за стореното от мен. Ами тя? Той ще я търси. Двобрадия няма да му разреши. Той я обяви за нитинг, магиосница и сила на злото, заради злощастията, които е навлякла. Адисла е толкова магиосница, колкото съм и аз. Двобрадия казва, че е магиосница. Толкова завиждала на дъщеря му, че те омагиосала и те настроила срещу хората, при които си живял толкова години. Знаеш ли, че е убила майка си? Видели са я, когато дъчаните доближили стопанството. Тя прерязала гърлото на своята майка. Вали издиша през зъби и пак се облегна. Какво ли е струвало на Адисла да постъпи така? Той знаеше, че е била помолена от майка си да го направи, за да отнеме на датчаните удоволствието да изнасилят и убият Диса. И отново не се просълзи, имаше го единствено усещането за пустота, което можеше да запълни само с датска кръв. Представяше си малкия мани, застанал с акс в ръка на прага, за да брани майка си и сестра си. Убит от хора, които са можели лесно да му отнемат оръжието и да го прогонят с ритник по задника. Вали никога не бе изпитвал такъв леден бяс. Майка Диса не е могла да се помръдне и Адисла е искала да я спаси от мъките. Промълви той. Двобрадия не тълкува така нещата. Нито пък братята и те се отрекоха от нея и положиха клетва да я убият, ако бъде намерена някога. Ти си единствената надежда на момичето, си реч няма никаква надежда за нея. Вали кимна. Що ме тъй, каза той. Налага се да оцелея все някак. Бягство. В кратката нощ, самотен глас на вълк някъде из хълмовете се разнасяше надалече в тъмните долини. Воят му тършуваше в пустотата. Вали си представяше, че разбира призива. Аз съм тук. Ти къде си? Ярката пълна луна посребряваше кожата му дори на дъното на ямата. Като ги слушам, гладни са, а. Не се тревожи, вълчо няма да гладуваш още дълго. Тук в ямата сме ти приготвили две сочни мръвки от предатели. А Гейр, който го бе изпреварил с коня си, за да отведе Адисла при краля, пак се опитваше да го дразни. Братята и също дойдоха по-рано, разбира се, но те не казаха нищо. Лейкър само се взря в ямата и вали почувства гнева и болката на своя приятел. Опита се да поговори с него не за да се оправдае, а за да му разкаже, че неговият малък брат е умрял като герой, но Лейкър просто се отдалечи. А Гейр не беше гневен, а се забавляваше. Смъкна панталона си и се изпика обилно в тъмната дупка. Браги и Вали му провалиха развлечението, мълчаха. Вали да знаеш, че го направих с твоето момиче. Тя ме помоли. Разправеше, че ти не умееш и искала да я задоволи истински мъж. А, значи си прихванал същата болест. Изгъгна продрано вали. Тък му се питах, защо пикнята ти вони като моята. Браги се разкикоти и така туп навали по гърба, че почти го накара да съжалява, задето се обади. И Агер се подсмиваше. Нещо се раздвижи до него. Изглежда, горе имаше още някой, може би един от приятелите му сред телохранителите на двобрадия. Май не те е някакво съм направил, тя чак такава пачавра ли е, а дисла не би те погледнала Яро Агейр, тя предпочита мъже с благородно потекло. Агейр стисна зъби за миг. Аз съм Яро, значи имам същото потекло като тебе. Нима един Яро е равен на княз, от один? Я ми кажи, твоят баща кога е позволил на майка ти да хойка, преди или след като я е заплодил? Има ли нещо вярно в слуховете, че тя много е обичала онзи роб Коби и ти си негово отроче? Копелето на кое ли датско прасе ще се пръкне от Адисла? Замисли се на гласа Гейр. През тези дни са и се изреждали по целия път от тук чак до Хейтабир, а когато я е продадат, други ще и се изреждат. Вали се насилваше да не мисли какво сполетява Адисла. Ако толкова ти се дърдори, обади се Браги, слез долу да си поприказваме както се полага. Ти да мълчиш с кастри го, Агейр. Да не се заслуша някой и да не научи за подаръчето, което ви донесохме. А не, далече сте, никой няма да ви чуе. Къде са пазачите? Ние сме пазачите. Чу се как влачат нещо, после Агейр заговори свъдливо на другия. Смъкни турбата от главата му тъкмо преди да го хвърлиш долу. Не така малоумнико, срежи въжетата на краката му, но дръж здраво му цуната, не искам тази твар да ме захапе. Тихо измъчено ръмжене, което Вали разпозна. Онези двамата бяха домъкнали вълк. Двобрадия ще поиска да чуе обяснение как се е озовал при нас. Подхвърли той на Агейр. Ами паднал е, как иначе. Нали ги знаеш вълците, промъкват се и покрай бдителни пазачи. Ако го убиете, ще кажем, че е паднал. Кралят май няма да слуша приказките на убиец на сродници. Тези думи прободоха вали като острие на копие. Както и да се опитваше да го унижи Гейр, можеше да пренебрегне злобното бръщолевене на глупака. Но нищо не беше по-горчиво от истината, вали уби един от своите. Чу някакво дращене до ръба на ямата, нещо се мярна под небето, а после нече тяло се сгромоляса отгоре му. Вали се метна назад и по инстинкт вдигна ръце да се опази от нападението на вълка, но нищо не се случи. Отекна вик и съска меч, изваден от ножница. Кое? Кой не, не! Още нещо падна върху Вали, този път мокро. Колкото и слабо да беше осветена ямата, Вали виждаше добре, само че му беше трудно да проумее гледката. Върху краката му беше просната гейр. Мъртъв. В ямата имаше и друг труп. Този беше на Сигниоти, също телохранител на двобрадия, а от огромната рана на шията му бликаше кръв. Вторият мъртвец се бе стоварил по гръб до браги. Дясната му ръка още стискаше меч. Вали,